73. Но не и Фентън Дидли. Една седмица преди партито Фентън пред мен се обади на нашия приятел и съгражданин Боби Хатфилд. Боби от години имаше привилегията да паркира колите на партито на Ню Бауър, тъй че когато Фентън му каза, че от месеци не е измъкнал от морето нито една свяст на риба мечи, че парите ще му дойдат добре, Боби с радост го включи в екипа. В онази топла, но дъждовна вечер в края на май Фентън стоеше на штрек под шикозната тента, вдигната в последния момент, за да предложи на гостите на Бари и Кемпиън Ню Бауър сушина при преминаването от колите до входната врата. За един Фентън той имаше изключително представителен вид. Беше обул официалните си обувки, носеше най-хубавите си джинси и една от двете ризи сяка, които притежаваше. Също така бе току, що избръснат, изкъпан и дезодориран. Изглеждаше така добре, че се изкушавах да му направя снимка и да я изпратя на майка му. В добавка към наставленията за гардероба и прическата аз му дадох и един кратък урок полугодничене, една област, в която бях показал вроден талант, колкото и да ме е срам да си го призная. Не е толкова важно колко бързо скачаш да отвориш вратите, нито колко компетентно изпълняваш лакейските си задължения, обясних му аз. Общо взето супер богатите не търсят изключително раболепие, нито дори благодарност. Това ги смущава. Онова, което те искат от теб, обясних аз на Фентън, е да си развълнуван. Искат да видят, че докосването до големите пари направо те е вдъхновило. Когато Гидли се яви на работа при Хатфилд точно в 7:15 вечерта, най-напред се зае да прегледа списъка на гостите. Искаше да е сигурен, че това е същият списък, който бе изучавал заедно с мен и Полин, и че в последния момент някой не е бил задраскан. В 8 часа и 5 минути парадното шествие на аудитата, бимарите и бенцовете започна. За един час повечето от 190-те гости бяха преминали през импозантните дъбови порти, водещи към прекрасната, настлана с плочи, покрита с тента и осветена с фенери тераса. Там сервитьори и сервитьорки с тъмно-червени блейзъри поднасяха суши и отлично шампанско. С тези нацупени физиономии и прекрасна външност спокойно можеха да бъдат и работещи модели, взети направо от подиума. Сред първите пристигнали беше Триша Лауъл. След появата си в съда Триш направи голяма кариера в Мейфлауър. Облечена с къса черна рокля на Армани, тя слезе от черен Мерцедес 430, погледна през Гидли, сякаш беше мръсно прозоречно стъкло, и влезе вътре с пантовките си марка Маноло. Адвокатът на Ню Бауър и мой бивш ментор Бил Монтроуз пристигна с втората вълна от гости. Когато тъмнозеленият ягуар на Монтроуз спря, Гидли не беше в първата редица на слугите, но успя набързо да излезе напред. След като даде на Монтроуз квитанция, той изкара колата от алеята, спусна се по лекия склон до една от двете просеки, определени за паркиране. Прибра колата на сигурно място в най-отдалечения ъгъл. Преди колегите му лакеи да се оттеглят за почивка, Гидли отбеляза пристигането на няколко мъже и жени, които познаваше от порнографското портфолио на Сами. Не можеше да не си помисли, че облечени изглеждат далеч по-добре. 74. Сара Джесика и Матио бяха сред присъстващите. Тук беше и Бил, който бе отседнал в пристиван, без Хилари. И Ричард бе тук, държеше на ръце новото си бебе. Както изглежда, бебетата бяха нещо като моден аксесуар през горещото лято. Алън бе тук, както и Коп, но Шак го нямаше. Каролайн, Патриша и Били дойдоха, както и четирима шефове от Сопранос. Към 11 часа, когато празненството започна да губи от магията си, Бил Монтроуз откри домакините. Една последна сърдечна прегръдка от Бари, една нежна целувка от Кемпиън и той побърза да се оттегли. Проправи си път през бляскавата тълпа и стигна до задния вход на къщата. Веднага щом Монтроуз излезе навън, Фентън скочи от черната пейка от ковано желязо и откачи ключ номер 115 от таблото. Гидли се приближи до Монтроуз, който все още търсеше своята половинка от квитанцията за паркиране. «Всичко е наред, сър», каза той. «Зелен ягуар, нали така?» Монтроуз примигна. «Бива си ви. Старая се, сър». Гидли побърза да отиде до мястото, където бе паркирал ягуара само преди няколко часа. Подсвирквайки си една мелодия от старото шоу на Джони Карсън, той се вмъкна зад кормилото от орехово дърво и закара колата пред къщата. «Хубава кола», каза той на Монтроуз, като излезе и прие бакшиша от $5. «Страхотна нощ». Изпитвайки облегчение,
че най-после се е измъкнал навън, Монтроуз с рязко движение разхлаби копринената си вратовръзка Хермес. С един пръст избра някакъв номер, ползвайки телефона в колата. След няколко нежни позвънявания гласът на неговата секретарка Лора Ричардсън се изля в слушалката. «Кой е?» «Лора, аз съм», каза той. «Веднага напускам партито на Ню Бауър. Повярвай ми, нищичко не си пропуснала». «Глупости, Монти. Ти си лош лъжец, особено за професионалист. Всички бяха там, нали така?» «Е, аз наистина стоях до Морган Фриман». «Не ми говори. Нисичък е и мирише странно. Височък е и ухае. Някой друг?» «Никой, когато познаваш. Слушай, Лора, няма да успея тази вечер». «Голяма изненада, Монти. А сега какво?» «Ако отсъствам този уикенд, наистина ще стане лошо, имам предвид уреждането на развода и попечителството и всичко останало. Искаш да кажеш, че положението наистина ще изглежда лошо, ако открият, че от 3 години се чукаш с черната си секретарка?» Монтроуз потисна една прозявка. «Лора, наистина ли трябва да правим това сега?» «Не», отвърна Ричардсън. «Ти все още си шефът». «Благодаря», каза Монтроуз, «защото не мога да ти опиша колко скапан се чувствам». Като чу изштракването в слушалката, той яростно удари по контролното табло. «Не смей да ми затваряш телефона», кресна той. «До гуша ми дойде от тази гадост». Приех това като сигнал да смъкна одеялото, да заема седнало положение на задната седалка и да завра дулото на пистолета във врата му. «Тази нощ май не ти върви, Монти», рекох аз, когато погледите ни се срещнаха в огледалото. 75. Дадох на Монтроуз само 2 секунди, за да се съвземе от шока. След това още веднъж го ръгнах във врата с дулото на пистолета. Беше приятно. При знака стоп зави и надясно, наредих аз. «Прави точно каквото ти казвам, Монти». Той забави на завоя и срещна погледа ми в огледалото. Беше невероятно колко бързо успя да заличи паниката от лицето си и отново да си наложи маската на големия човек от големия свят. В рамките на 30 секунди той бе убедил себе си, че всичко в общи линии е под контрол. «Нали съзнаваш, че това, което току-що направи, е отвличане или може да бъде изтълкувано като такова? Какво, по дяволите, си мислиш, че правиш, Джак?» «Зави и наляво», казах аз. Монтроуз послушно подкара по Фърдър Лейн, а луната ни следваше, надничайки през надвисналите клони на огромните брястове. Колкото и да е невероятно, самоувереността му растеше. Сякаш се намираше в продълговатия си кабинет с лъскави тъмни стъкла на прозорците и трябваше само да натисне едно малко копче, за да доприпка Лора Ричардсън заедно с охраната. «Предложих ти изглед към половината Манхатън, напомни ми той. Ти провали всичко. Нищо не разбираш, малън». «Напълно си прав, Монти. Много добре си спомням». Отделих дулото на пистолета от врата му, заврях го в ухото му и дръпнах назад с пусъка. Чу се прещракване. «Това е един гаден стар пистолет. На твое място щях да съсредоточа цялата си енергия, за да избягвам дупките по пътя. Надясно». Монтроуз се сви и изръмжа, а когато погледнах в огледалото, отново се беше преобразил. «Пак наляво», казах аз и поехме по Дефорест Лейн към брега. Третото шосе вдясно. Той прилежно насочи колата към алеята пред една схлупена селска къща и спря. Дадох му превръзка за очите и му казах сам да си я сложи. Ръцете му трепереха почти толкова силно, колкото и ръцете на Джейн Дейвис на съдебното разследване. «Завържи я здраво», рекох аз. «Искам да те изненадам». Вкарах го в къщата, завъртях го няколко пъти из кухнята и го изведох във вътрешния двор с висок тухлен зид. От другата му страна, на моравата, чакаше голям товарен автомобил за мляко. Отворих задната врата и набутах Монтроуз вътре при другите 3 заложници, вързани с превръзки на очите. Това бяха Триша Пауъл, звездата от съдебното разследване на смъртта на брат ми, и Томи Стела Фицхардинг, най-добрите приятели на Ню Бауър. Затръшнах вратата на камиона за мляко и оставих 4-мата в пълна тъмнина. 76. Отново се качих на ягуара на Монтроуз, дръпнах назад седалката и оправих огледалото за обратно виждане. Представих си как се е почувствал, когато е погледнал в огледалото и е видял лицето ми. «Радвам се, че се забавляваш, Джак». Подкарах ягуара на Монти и по обиколни пътища стигнах до портите на крайбрежната къща, които проблеснаха нереално през мокрото от дъжда стъкло.
Смъкнах страничния прозорец, за да съобщя на пазача, че съм дошъл да взема един от гостите. Той вече се беше досетил и ми махна да вляза. На 400 метра от къщата свърнах от алеята и минах за живия плет. Проправих си път до мястото, където колата беше паркирана първоначално. Дадох заден ход, настаних я на старото и място и хвърлих ключовете под предната седалка. На паркинга имаше само още една кола, Фентън се беше облегнал на нея. Когато излязох от ягуара, той ме тупна по рамото и ме погледна в очите. Време е за шоуто, Джак, каза той. Готов ли си? Почти. Поне каузата си струва. Така си е. После Фентън свали червената униформена куртка. Облякох я и си сложих една черна бейсболна шапка. Прихлупих я ниско над очите си и забързах към кухнята, където тълпа черноработници се черпеше с остатъците от произведенията на висшето кулинарно изкуство. Помещението беше пълно с хора, които познавах още от началното училище. Но всички бяха погълнати от лакомията си и никой не ме забеляза. Без да спирам, забързах надолу по един дълъг коридор, изкачих се по стълбището и тръгнах по друг дълъг коридор с половин дозина добре обзаведени стаи за гости. Стигнах до края на коридора и потърсих аварийната стълба. След това се качих в мансардата и вдигнах стълбата. В ъгъла имаше цял куп резервни матраци. Настаних се на един от тях и сложих раницата си вместо възглавница. Навих часовника си за 3:15 и се опитах да поспя. Трябваше да съм отпочинал. 77. Надали можете да си представите по-малко подозрителна сцена, дори да се опитате. Слънцето едва надничаше от хоризонта, когато един старомоден тежък камион за мляко забръмча по великолепния междуселски път. Това бе картина от позабравеното минало на Америка. Почти на всеки 500 метра колата влизаше в някоя алея и спираше пред поредната скъпа къща. Докато моторът кротко бръмчеше, Ханкис скачаше навън с синия си работен комбинезон, декориран с емблемата на Истхамптънската млекарница. Прекосяваше роената морава и отиваше зад къщата. Вземаше празните бутилки от металния контейнер до кухненската врата и след това се връщаше с 3-4 хладни, запотени бутилки. Всичко това, разбира се, беше една банализирана идилия. В края на седмицата почти всяка останала капка мляко отиваше в канализацията. Но имаше нещо в капачките от восъчен картон, наподобяващи хартиените фигурки оригами, и в гърлестите стъклени бутилки с релефни картинки на крава, което караше елитната клиентела да се наслаждава на селския уют като фермерите от Айова. За около час млекарската кола направи предвидената обиколка. Докато разнасяше скъпоценната млечна течност по крайбрежието на Ист Хамптън, тя едва ли би надминала ловна хрътка родезийска порода, излязла на утринната си разходка. Най-сетне в светлината на ранното утро колата зави по Блъф Роуд. След още 3 спирки Ханк премина с колата през отворените порти на имението Нюбауър. 78. 3:15 сутринта. Моят Касио запилка остро и настоятелно, мигновено отворих очи и съзрях на цепената града, спускаща се косо от върха на покрива. Плъзнах се към края на матрака, опрях крака в дъсчения пот и поех дълбоко въздух. Нищо друго не може така да раздвижи кръвта ти, както да се събудиш на тавана на една къща, в която си влязъл инкогнито. О, Джак, човече, отново си помислих аз, това ли е единственият начин да постигнеш каквото искаш? Когато сърцето ми се поуспокои, аз затегнах връзките на маратонките си и извадих едно джобно фенерче от раницата. След това, като насочвах с едната си ръка лъча на фенерчето, а с другата се придържах за мертеците над главата си, прекосих мансардата, преминавайки от града на града. Огромният двуетажен палат, строен през 30-те години на 20 век, имаше формата на разкрачено П, което се отваряше към океана. Стигнах до края на едното крило, предназначено за гости, промъкнах се през гора от гради, завих надясно и се озовах над централната част на къщата, където бяха кухнята, всекидневната и трапезарията. Точно под мен бе кинозалата с 48 места. Намирах се в сектора на климатичната инсталация с индустриална мощност. Трябваше да заобикалям метални кожуси и гъста мрежа от пластмасови тръби, които издухваха студен въздух в стаите долу. Но горе при мен беше задушно изпарено като на спирка на метрото. Когато преминах над централната част на къщата и поех към дясното крило, от носа ми се стичаха капки пот.
Продължих да вървя, докато стигнах до малкото прозорче на кулата в противоположния край на къщата. Беше 3:38. Изпреварвах графика си с 5 минути. В призрачната светлина на утрото през прозореца на мансардата виждах океанските вълни, които все тъй се удряха в брега. Познах мястото, където бяха изхвърлили прекършеното тяло на Питър. Добре беше да си спомня защо се намирах в тази мансарда. Преброих 15 стъпки до мястото, където според мен се намираше спалнята на Дана. Не успях да намеря подвижния капак от шперклата и разширих територията на търсенето си с 3 стъпки във всички посоки. Най-сетне го открих. Клекнах ниско, пъхнах фенерчето в раницата и избърсах с края на тениската лицето и врата си. Когато плъзнах настрани капака, в лицето ме удари облак хладен въздух. Подпрях се на ръце и бавно се спуснах в прохладния мрак на спалнята на Дана. 79. Намерих се в дъното на голям гардероб между благоуханни редици от блузи, рокли и панталони, шити по поръчка. Светнах с фенерчето, за да го огледам. На всяка полица имаше етикет с името на дизайнера – Gucci, Vera Wang, Calvin Klein, Ralph Lauren, Chanel. Проправих си път през гората от лен, коприна и кашмир и стигнах до открехнатата врата на гардероба. На 15 крачки от мен Дана спеше в леглото си. Време беше за един акт на справедливост. Въпросът беше дали Дана е пряко замесена в убийството на Питър. Вече знаех доста за случилото се в онази нощ. Знаех, че Питър е получил на парфюмирана бележка, написана на хартия за писма като нейната, а може би и нейната. Но аз бях почти сигурен, че каквито и да са били отношенията и с Питър, те са приключили доста преди нощта на смъртта му. В съда тя беше излъгала заради баща си. Затова реших да направя това посещение, Дана бе по-скоро жертва, отколкото съучастница. Може би не беше най-добрият човек на света, но не бе и убийца. Била е подложена на сексуален тормоз от собствения си баща. Да спи зло под камък, казах си аз. Без да откъсвам поглед от редиците скъпи обувки и джинси, пръснати наоколо, аз се измъкнах от гардероба и, а след това и от спалнята. Озовах се в широк коридор, който водеше към отделните спални на родителите й. Стори ми се, че се намират на светлинни години оттам. От двете ми страни имаше редици от картини на Полак, Кьонинг и Фейърфилд Портер, всички рисувани в Хамптънс. Малките червени лампички на алармената система трепкаха в мрака. Някой пусна водата в туалетната вдясно. Замръзнах до стената. Един тъмнокош тип по боксерки излезе от туалетната. Кой, по дяволите, беше той? Какво правеше в тази част на къщата? Изглеждаше около 19 годишен, индиец или пакистанец, бе почти толкова красив като Питър. Отпуснат след половия акт, той се носеше в безтегловност към крилото на гостите. Заместникът на Питър, дявол го взел. Още няколко крачки и ето ме пред спалнята на Бари Нюбауър. Последният ден, всъщност цялата последна седмица, представляваше един безкраен кошмар. На всеки няколко часа установявах, че се занимавам с нещо или се замесвам в нещо, което не бива да правя. Все още можех да се върна. Не беше късно. Бе като в сцена от онези филми на ужасите, когато ти се иска да извикаш, не го прави. Не отваряй тази врата, Джак. Не се вслушах в този глас, разбира се. Извадих пистолета и бутнах вратата на Нюбауър. Сърцето ми биеше до пръсване. Никога по-рано не бях стъпвал в тази стая. Дори през месеците на връзката ми с Дана за мен входът беше забранен. Помещението бе почти празно и наподобяваше мансарда с грубия си дъсчен пот. До еркерния прозорец имаше кът за гости, телевизор с плосък екран, черен кожен диван и кресла в тон с него. Още 5 крачки ме деляха от огромното легло, което бе истинско произведение на изкуството от дърво и стомана. Чувах шумното дишане на Нюбауър. Все едно, че дъвчеше нещо в съня си. Като в някакъв транс предпазливо прекосих дъсчения пот. Лежеше опънат по гръб, инстинктивно кръстосал ръце върху черните си копринени слипове. От ъгълчето на устата му се стичаше слюнка. Дори сега, в това безсъзнателно състояние, той демонстрираше всички атрибути от прекрасния портрет на корпоративен бос, който си почива. Опасявах се, че ако продължавам да го гледам, той ще усети присъствието ми, затова коленичих ниско до леглото. От раницата си извадих ролка сребрист изолирбант. Сърцето ми щеше да се пръсне. Все още клекнал, развих около 15 см парче. Ето това беше.
Броих до три, поех си дълбоко дъх и натиснах лепенката върху устата на Нюбауър, преди да успее да издаде звук. Силно. Така яко я притиснах към бузите му, че главата му потъна във възглавницата. Освободих едната си ръка и опрях цевта в носа му. В продължение на един дълъг и тежък миг ние бяхме свързани в някаква негативна хармония, той бе също толкова шокиран и разярен, колкото и аз. Изведнъж Нюбауър започна да се бори, опитвайки се да сграбчи пистолета. Но аз бях в много по-добра позиция. А бях и по-силен. Изтръгнах пистолета, отстъпих назад и с все сила го халосах по ухото. Нюбауър престана да оказва съпротива. Само тъмните му очи изразяваха гняв и омраза. Как смееш, копеле? Обърнах го по корем и му сложих белезници. После го дръпнах да се изправи на крака и омотах още от сребристата лепенка около бедрата му, ограничавайки движенията си до минимум в окосмената област. Добро утро, най-накрая рекох аз. На делото каза, че си си направил труда да ми изразиш съболезнованията си. Искам да ти кажа, че онази дискусия не беше задоволителна нито за мен, нито за семейството ми. Върнах се, за да я продължим. 80. Под вратата на стаята на Кемпиън се процеждаше слаба светлина. За по-сигурно обърнах бар и по корем и опасах още от лентата около глезените му. Надявах се, че шумът от нашето боричкане не беше събудил Кемпиън. Добре, че не спяха заедно. Когато отворих вратата, видях, че светлината идва от трепкащите пламъчета на две дозини газени лампи, които горяха под внушителния образ на много ракия бакшива. Спалнята на Кемпиън приличаше по-скоро на отшелническа килия. Но дори да призовеше всички богове, пак нямаше да предотврати неизбежното, а именно, да се събуди слепенка на устата. Реших да проявя милост. Добро утро, Кемпиън, прошепнах. Няма да те нараня. Добре, само това каза. Изглеждаше някак странно спокойна и си помислих, че вероятно бе взела приспивателно. Позволих и да надене хавлиен халат върху копринената си нощница и да нахлузи чифт маратонки. След това изложих белезници и я отведох до мястото, където съпругът и се мяташе на пода. Изправих го на крака и съпроводих двойката надолу по витото стълбище до приземния етаж. Някъде по средата на пътя дочух неподражаемите звуци на единствения в Ист Хамптън лекарски камион. «Вашата колесница пристига», казах аз на семейство Нюбауър. Напуснахме имението. Наложи се да направим още само една спирка в околностите на града. Трябваше да приберем детектив Франк Волпи. 81. Млекарският камион се носеше тържествено по междуселските пътища, подобно на онези усмихнати коли с човешки физиономии от детските рисувани филми в събота сутрин. Гледайте, момчета и момичета, това е чудният млекарски камион на Ист Хамптън. Ето там, зад кормилото, седи господин Ханк, добричкият и любезен млекар. Мислех си, че ми трябва малко време, за да вляза във форма, но не се получи. Чувствах се вцепенен и дистанциран и все така ми се повдигаше. Сутрешните събития ми се струваха съновидение. Трудно ми беше да повярвам, че всичко това наистина се случва. В края на Блъф Роуд завихме наляво и излязохме на шосе номер 27. Камионът се движеше през все още сънения Амагансет. По край затворените ресторанти и магазини и по край закования след ви фермерски пазар. После запърпори през плоските дюни на Непейк, които наподобяваха лунен пейзаж, и влезе в Монтак. Наоколо беше съвсем пусто, ако не смятаме двамата рибари, които ядяха пържени яйца в закусвалнята при Джон. Моторът се задъха под тежкия си товар, докато изкачваше хълма над града. Преминахме по край библиотеката и по познатата отбивка поехме към моята къща на Дич Плейнс Роуд. На около километър и половина от фара камионът сви вдясно. С леко сътресение преодоля тежката верига, която се валяше незаключена в прахта между неподдържаните живи плетове. Ханк спря и скочи долу, за да подсигури тила ни с веригата. След това продължихме нагоре по дългата пясъчна алея, докато най-сетне пред очите ни се разкри гледката с белогриви вълни, танцуващи в светлината на утрото. Чак след като се изкачихме на билото, зърнахме за първи път къщата на мечтите, сгушена сред дюните, на самия ръб на скалата. Сякаш Макс Клайнер Хънт, корпоративен бос и основател на Everett Hindwood Com, бе решил, че от цяла Северна Америка слънцето ще огрява най-напред него. За нещастие на Макс курсът на акциите му бе паднал от 189 долара до 67 цента.
И макар че вилата бе погълнала над 20 милиона до тук, Клайнер Хънт бе по-загрижен да си спасява задника, отколкото да го пече на слънце. През последните 6 месеца единствените посетители тук бяха случайни сърфисти или курортисти, които се изкачваха от плажа до тук по залез слънце, за да зърнат гледката от безкрайните балкони. Тази пролет крилатата фраза сред собствениците на недвижими имоти беше: не строй нищо в близост до никого. Макс Клайнер Хънт несъмнено ги бе изпреварил в това отношение. Ханк натисна едно копче на уреда за дистанционно управление, прикрепен към колана му. Лъскава стоманена врата се вдигна между дюните и камионът влезе в фантастичен подземен 12-местен гараж. Още преди да спрем окончателно, Полин притича и ме прегърна през прозореца. Това бяха най-дългите 12 часа в живота ми, прошепна тя. И в моя, прошепнах в отговор. Зад нея стояха Фентън, Моли и Марси. 82. Старите ми приятели се скупчиха зад млекарския камион като деца около коледна елха. Отворих скърцащата задна врата и скочих вътре. Започнах да махам лепенките, с изключение на тези на китките им. Как можеш да се отнасяш с нас по такъв начин? Възкликна Кемпион, когато махнах лепенката от устата й. Та ти беше гост в нашия дом. Е, сега ти си ми гост, отвърнах аз. Триша Пауъл намери отдушник на гнева си, като процеди, сочейки изцапаната си вечерна рокля от черно кадифе. Това е Армани, животно такова. Бари Нюбауър не проговори, след като свалих лепенката от устата му. Надникнах в стоманените му очи и разбрах, че е прекалено заед да крои планове как да се измъкне, за да хвърля приказки на вятъра. Франк Волпи само ми каза: ти вече си мъртъв. И в неговите уста тази заплаха прозвуча много убедително. Докато ние с Фентън им помагахме да слязат от камиона, Марси извади няколко плажни стола. Ханг докара количка за сервиране, върху която бяха строени две редици прозрачни предмети. В едната имаше неразопаковани спринцовки за еднократна употреба, в другата – 100 мл. Епруветки. Бари Нюбауър продължи да ме гледа злобно, докато съобщавах някои добри и някои лоши новини. След няколко минути ще можете да влезете в къщата и да се настаните удобно. Но преди това този човек, който е дипломиран медик, ще вземе кръв от всички вас, с изключение на господин Монтроуз. Нищо няма да ви обяснявам, затова, моля, не питайте. Работата не вървеше добре. Само някой да ме докосне с игла, ще го съдя. Изкрещя Том Фицхардинг. Припомних си снимките, на които той и жена му бяха заедно с Питър. Брат ми трябва да е бил едва 16 годишен. Шумно зашлевих Фицхардинг през лицето. Звукът накара всички да млъкнат. А аз се почувствах по-добре. Фицхардинг и жена му определено не ми харесваха и имах основателни причини за това. Веднага щом приключим с тази неприятна процедура, сте свободни да влезете вътре, повторих аз. Можете да вземете душ, да се преоблечете и даже да подремнете. Но независимо от това дали ще ни съдействате или не, никой няма да влезе в къщата, докато не приключим с това. Малък мерзавец, каза Стела Фицхардинг. Наведох се към нея. Знам всичко за теб и Питър. Млък, дяволите да те вземат? Трябва да взема душ. Можете да започнете с мен, предложи Триша Пауъл и седна на един от столовете. Уморено протегна ръка. След това нещата потръгнаха удивително гладко. Ханки Марси взеха по 90 мл. Кръв от всеки от гостите и сложиха етикетчета на епруветките. После заложниците бяха въведени в къщата в почти завършеното крило за фитнес и спортни забавления. На пода бяха наредени съвсем нови дюшеци. Разбира се, беше им позволено да ползват банята. Дори осигурихме кафе и кифлички. И обилно количество мляко с гарантиран органичен произход. Опитайте се да поспите, посъветвах ги аз. Денят ще бъде дълъг. 83. Още през седмицата Марси бе напазарувала в магазина за дрехи на килограм в Ривърхед, снабдявайки всеки от гостите с подходящо облекло. Когато семействата Нюбауър и Фицхардинг, Волпи, Триша Пауъл и Монтроуз се наредиха за закуска, те вече бяха облечени, скромно, но прилично. Храната и сънят бяха подобрили настроението им, но по лицата им се четеше объркване и безпокойство. Защо сме тук? А сега какво? Много бяхме мислили за сигурността и решихме да се придържаме към най-простите средства. Всяка врата в това крило на къщата беше затворена с резе. На някои от тях имаше двойни резета.
Казахме на гостите си, че в мига, в който създадат някоя неприятност или дори само събудят подозрение, ще се окажат отново вързани и с запушени усти. За сега заплахата действаше. Помагаше и това, че Марси, Фентън и Ханг през цялото време носеха електрически палки. Малко след закуска пристигна Мак, придружен от една дребничка, сивокоса жена. Хората от групата се спогледаха объркано, но, изглежда, се обнадеждиха, че историята скоро ще приключи. Малко по-късно, когато двамата с Маклин се уединихме в един ъгъл, Бил Монтроус апелира към очевидно по-здравия разум на дядо ми. «Господин Мълън, много се радвам да ви видя», каза Монтроус. «Навярно разбирате, че ако ни освободите, преди някой да е пострадал, всичко ще свърши по-добре за провинените. Почти мога да ви го обещая». «Вие ги знаете по-добре от мен тези неща», каза Маклин и обърна гръб на адвоката. Въпреки това шестимата заложници хранеха някакви надежди, докато не ги въведохме в просторната всекидневна. С пода си от ясписови плочи, градите от секвоя и зашеметяващата гледка към океана тя бе сърцето на къщата. Но в онази сутрин завесите на огромните прозорци бяха плътно спуснати. Стаята се осветяваше от мощни прожектори, които Марси и Фентън бяха окачили на тавана. «О, божичко, не!» промърмори Монтроуз. В оскъдно обзаведената стая имаше две продълговати дървени маси и няколко плажни стола. Срещу тях на импровизиран подиум бе поставено кресло, тапицирано с черна кожа. Между подиума и масите имаше още два стола. Върху единия от тях бе положена библията, а другият се намираше зад малко бюро. На писалището се кипреше някакъв допотопен уред, наподобяващ пишеща машина. Зад креслото на подиума висяха две ярки знамена, на САЩ. С познатите червено-бели ивици и звездите, и на Ирландия, в зелено, оранжево и бяло. Върхът на цялата тази мебелировка бе един триножник на колелца, върху който бе поставена телевизионна камера. Отстрани имаше красив надпис N70. Моли насочи камерата към нашите гости, които се изсипаха в стаята с белезници и мърморейки, заеха местата си в редицата от плажни столове до масите. Всички изглеждаха шокирани. След това заключихме вратата на стаята. Ханг застана до нея, въоръжен с електрическа палка и бейсболна бухалка. След това Моли завъртя камерата, за да проследи Маклин, който бавно прекоси стаята и някак неохотно зае мястото в креслото на малката сцена. Горе-долу по същото време неговата приятелка и дългогодишна стенографка в съда Мери Стивенсън зае мястото си пред старата пишеща машина. Вдясно от Маклин се виждаше само ръчно направен надпис, залепен върху съвсем бялата стена. Моли фокусира камерата върху семплите печатни букви, народът срещу Бари Нюбауър. 84. Никак не е изненадващо, че именно Волпи предизвика първата бъркотия. Той се изправи и изкрещя. Това е пълната потия. Ханг притича от вратата, понесъл електрическата палка като шпага. Прасна Волпи, който падна сгърчен на пода. Реших, че това е един хубав урок за цялата група. Знаех, че камерата все още е фокусирана върху саморъчния надпис. Умиротворителните действия на Ханг не бяха заснети. Дръж си устата затворена, Франк, кресна той. Това се отнася и за вас, от репки такива. Струва ми се, че всички го разбраха. Без предупреждение Моли отново завъртя камерата и този път насочи безжалостното й око към мен. Изправих се в цял ръст. Поех си дълбоко въздух и вперих поглед право в обектива. След хладнокръвното убийство на сами в Челси аз се заех с неща, които никога нямаше да свърша, ако бях останал в Нелсън, Годуин и Микел. Надявах се, че постъпвам правилно. През последната си година в колумбийския зубрех като луд. И не само защото бях обсебен от мисълта за убийството на Питър и последвалия го низ от несправедливости. Четях и препрочитах основи на съдебните техники и изкуството на кръстосания разпит, класика, издадена през 1903 година, която си оставаше все така актуална. В ефир сме, каза Моли и потупа червената лампичка на камерата. Излъчваме. Давай, Джак. Казвам се Джак Мълън, започнах аз с пресеклив глас, който сякаш принадлежеше на чужд човек. Роден съм в Монток и целия си живот съм прекарал тук. Никой друг в стаята не беше така напрегнат като мен, но аз разчитах на сигурната си и примерена интонация, която така прилежно бях упражнявал по време на обучението си в Колумбийския университет.
Чрез тона и държанието си се опитвах да покажа, че съм трезв и разумен човек и заслужавам да бъда изслушан. Знаех, че моментът е назрял за това. Бях сигурен, че много хора са разгневени и разтревожени от несправедливите съдебни процеси в последните години. Делото Симпсън, присъдата над Дяла в Нью-Йорк Сити, скалъпения процес на Джон Бенет Рамзи и много други в различни градове и градчета. Точно преди една година на вчерашния ден, продължих аз, умря брат ми Питър Малън по време на едно парти в крайбрежната къща в Хамптънс. Бяха го наели да паркира коли. На следващия ден вълните изхвърлиха тялото му на брега в имението. Съдебното следствие заключи, че брат ми, който беше само на 21 години, е умрял при злополука. Това не е вярно. Бил е пребит до смърт. През следващите няколко часа аз не само ще ви докажа, че е бил убит, но също така кой го е извършил и защо. Вляво от мен, последен на масата, стои човекът, който притежава крайбрежната къща и е бил домакин на въпросното парти. Името му е Бари Нюбауър, бос на Mayflower Enterprises. Вероятно сте гледали неговите кабелни телевизии, посещавали сте неговите уебсайтове, водили сте децата си в неговите увеселителни паркове. Може би сте чели за неговите велики постижения в някое бизнес списание или сте виждали негова снимка, направена на благотворителен бал на знаменитости. Това не означава, че познавате истинския Бари Нюбауър. Но ще го опознаете, и то по-добре, отколкото би ви се искало, защото Бари Нюбауър ще бъде изправен пред съда за убийството на моя брат. Джак Малън ще ме съди. Извика Нюбауър, той просто бълнува. Махнете тая проклета камера. Веднага я изключете. Неговото избухване предизвика верижна реакция и се наложи Маклин да удари силно с черното си дъбово чукче, за да въдвори тишина. Съдебният процес ще започне след няколко минути, обявих най-накрая пред камерата. Предаваме на живо по канал 70. Тази кратка почивка ще ви даде възможност да се обадите на приятелите си. 85. Моли изключи камерата, аз направих знак на Фентън и Ханг. Приближихме се до Нюбауър. Той вдигна ръцете си в белезници. Свалете ги. Пренебрегнах искането му, сякаш беше каприсно разглезено дете. Няма абсолютно никакво значение дали ще вземете участие в съдебния процес или не, категорично заявих на Бари. Това няма да промени нищо. Той изръмжа надуто, както подобава на един корпоративен бос. Ние ще откажем да ви съдействаме. Даваш ли си сметка как ще изглежда този измислен процес по телевизията? Ти ще претърпиш пълен провал, Малън, защото си само един жалък неудачник. Поклатих глава и извадих от куфърчето един кафяв плик. Показах му какво има вътре, само на него. Ето така ще изглежда, Бари. И така. Всъщност, като всички тези, рекох аз. Няма да посмееш, изръмжа той. О, ще посмея. Както вече казах, изборът е твой. Можеш да ни представиш твоята гледна точка. Ако не желаеш, още по-добре. Връщаме се в ефир. Моли отново започна да снима, а аз припомних някои от встъпителните си думи. Този път малко по-спокойно и красноречиво. В края на този съдебен процес, продължих аз, вие ще се убедите, че хората, които виждате на тези столове, по някакъв начин са допринесли за извършването на престъплението или в по-лекия случай, за прикриването му. Щом веднъж видите на какво са способни, в сърцата ви няма да остане и капчица милост. Повярвайте ми. Народът ще докаже, че Бари Нюбауър сам е убил брат ми или е наел някого, за да свърши тази кървава и мръсна работа. Ние ще ви покажем, че освен с средствата и възможностите да извърши убийството, той е разполагал и с страхотен мотив. Щом чуете какъв е бил този мотив, ще разберете всичко. Напълно съзнавам, че това съвсем не са идеалните условия за определяне на вината или невинността на някого, рекох аз. О, наистина, обади се Бил Монтроуз. Това е единственото умно нещо, което си казал досега, Малън. Пренебрегнах думите на Монтроуз. Съзнавах, че най-важното за момента беше да вървя упорито напред и да не позволявам да ме отклоняват от целта. Устата ми беше така пресъхнала, че не можех да продължа. Млъкнах и взех чашата с вода. Ръката ми трепереше толкова силно, че едва не я изпуснах. За сметка на това гласът ми беше сигурен. Ако ме слушате внимателно, ще разберете, че този съдебен процес е много по-справедлив от доста други напоследък. Истината, това е единственото нещо, към което се стремим тук. Първо, господин Нюбауър ще има право на адвокат.
И той съвсем няма да е някой преуморен, нископлатен и неопитен защитник като онези, които системата осигурява на бедните подсъдими, за да свършат накрая в килията за осъдените на смърт. Той е прочутият Бил Монтроуз, старши партньор и председател на управителния съвет в голяма адвокатска фирма в Нью-Йорк. Тъй като господин Монтроуз е дългогодишен личен адвокат на господин Нюбауър и освен това го представлява успешно на съдебното разследване, той е изключително добре запознат с този случай. Като се има предвид, че противник на господин Монтроуз ще бъда аз, 29 годишен току-що дипломирал се адвокат, би могло да се каже, че определено преимуществата са в полза на защитника. Моят дядо Маклин Рийт Малън ще бъде в ролята на съдията в тази съдебна зала, продължих аз, събуждайки отново яростта на Монтроуз. Стенографка е Мери Стивенсън, съдебен секретар в общинските съдилища на Нью-Йорк Сити от 37 години. Отново ви казвам, напълно съзнавам, че всичко това е малко необичайно. Мога само да добавя, наблюдавайте процеса. Моят дядо е дошъл в тази страна от графство Клеър, Ирландия. През последните 25 години той е работил като помощник-адвокат, държи на закона и справедливостта повече от всеки друг, включително и от моите университетски преподаватели. Във всеки един процес главната функция на съдията е да държи под контрол разногласията между адвокатите, що се отнася до свидетелските показания и процедурата, и да съхрани целостта на процеса. В този съдебен процес, продължих аз, вперил поглед в камерата, вие ще бъдете съдиите. Маклин не е тук, за да издаде присъда, а само за да ръководи съдебните заседания. И той ще свърши работата си, можете да бъдете сигурни. Това е всичко, което имам да ви кажа за сега. След мен ще говори господин Монтроуз. 86. Единствено Бил Монтроуз не носеше белезници. Седеше там, потънал в размисъл. После като добър играч на покер се обърна, за да разчете изражението на лицето ми. Направих всичко възможно, за да не проличи колко критични бяха за мен следващите няколко секунди. Ако беше само искрено загрижен за доброто на своя клиент, неговата линия на поведение бе ясна. Но подобно на множество преуспели и тънещи в анонимност адвокати, Монтроуз бе достигнал до един етап в живота си, когато копнееше да прибави малко слава и популярност към парите и недвижимите си имоти. Знаех това от времето, прекарано с него в Нелсън, Годуин и Микел. Според някои колеги той се беше обявил за адвокат от първа величина, от ранга на Джони Кокран или Робърт Шапиро. Бил Монтроуз бе човекът с най-голямото его на света. На това разчитах. Шумно си поех дъх, когато Монтроуз се изправи и застана пред камерата на Истхамптънския канал 70. За него това беше големият миг в живота. Нямаше намерение да го проспи. Моля, не ме разбирайте погрешно, започна той. Това, че съм се изправил в момента пред вас, ни най-малко не означава, че признавам този процес за легитимен. Не, не се заблуждавайте, продължи той, след като направи драматична пауза. Това не е съдебен процес. Това не е съдебна зала. Възрастният мъж зад мен, независимо колко умен и доброжелателен ви изглежда, не е съдия. Това е едно инсценирано съдебно заседание. Трябва да знаете, че по този случай вече е произнесена справедлива присъда. Миналото лято беше проведено съдебно разследване на смъртта на Питър Малън. В истинска съдебна зала, под ръководството на истински съдия, почитаемия Робърт Лилиан, моят клиент беше обявен за невинен. По време на това съдебно разследване съдът чу показанията на една свидетелка, която е видяла починалия да влиза в Горния океан по време на прилив късно през нощта. Не един, а двама съдебни лекари представиха доказателства в подкрепа на убеждението си, че не е имало престъпление. След като прецени фактите, съдия Лилиан заключи, че смъртта на Питър Малън е настъпила не по нечия друга, а по негова собствена вина, и съдебното решение е на разположение на всеки, който намери време да го прочете. Явно неговото семейство не е в състояние да приеме фактите. Предприемайки тези неудачни действия, братът на Питър Малън и неговият дядо искат да представят един нещастен случай като престъпление. Монтроуз още веднъж направи пауза, сякаш да събере мислите си. Трябваше да призная, че този тип е много добър. Може би двамата наистина бяхме неравностойна комбинация. Сега ви молят да наблюдавате този процес по телевизията. Моля ви, не го правете. Изключете телевизора си или сменете програмата. Направете го веднага. Направете го, ако вярвате в правосъдието. Разчитам на вас.
Монтроуз седна и аз се запитах дали ще успея някога да го накарам да говори отново. Маклин удари с чукчето по дъсчения подиум. Този съд, каза той, ще се оттегли, за да позволи на защитата и обвинението да се подготвят. Съветвам ви и двамата да се захванете за работа. 87. На 14-та минута след оттеглянето на съда ABC News прекъсна прякото предаване на откритото първенство на Лос-Анджелис от Ривиера Кънтри Клуб и включи Питър Дженингс от студиото на World News Tonight в Линкълн Център. Надписът «Гореща новина» ярко се открояваше на екрана. ABC News току-що научи, обяви Дженингс с най-дискретните нотки на плътния си глас, че медийният магнат Бари Нюбауър, неговата съпруга и най-малко трима техни гости са били отвлечени с нощи след партито по случай деня на загиналите, състояло се в тяхната лятна вила в Амагансет, Лонг-Айланд. Според репортажа, току-що излъчен на живо от Истхамптънския канал 70, похитителите смятат да съдят Нюбауър за убийството на 21-годишен младеж, жител на Монтак. Мястото на този необичаен съдебен процес, който се очаква да започне след по-малко от час, се пази в тайна. Докато Дженингс продължаваше да говори със своя насечен канадски акцент, в горния десен ъгъл на екрана светна червен квадрат. В него се появи кратко изложение на събитията от Лонг-Айланд и с големи червени букви бе изписано критична ситуация в Хамптънс. В рамките на няколко минути водещите новинарските екипи от CBS обсадата на Лонг-Айланд и NBC заложници в Хамптънс затегнаха вратовръзките си и се включиха в надпреварата. Също като Дженингс те щяха да прекарат следващите 45 минути, преживявайки новината с авторитетен вид, докато техните репортери се бореха да наваксат преднината. Водачът в надпреварата ABC излъчи първия си материал, заснет извън студиото, беше интервю с сержант Томи Харисън, проведено на паркинга зад полицейското управление в Ист Хамптън. Джаки Маклин Малън, каза Харисън, са дългогодишни граждани на Монтак. Явно са действали така от отчаяние поради неудовлетворителните резултати от съдебното разследване за смъртта на Питър Малън, което се проведе миналото лято. Някой от тях има ли криминално досие? Попита репортерът. Изглежда, не ме разбрахте, каза Харисън. С изключение на един дребен инцидент, в който Джак Малън се замеси след смъртта на брат си, никой от двамата дори не е бил в ареста. Дори не са глобявани за превишена скорост. След това ABC се прехвърли в Министерството на правосъдието в Вашингтон, където течеше брифингът с официалния говорител на Министерството. На заложниците, отвлечени с нощи в Лонг-Айланд. Петимата, идентифицирани до този момент, са Бари и Кемпиън Нюбауър, Томи Стела Фицхардинг, жители на Саутхамптън, и Уилям Монтроуз, известен нюйоркски адвокат. Говорителят едва вдигна поглед от бележките си и беше залят от всевъзможни въпроси. Защо са били взети точно тези заложници? Защо не засечете източника на излъчването? Какво знаете за похитителите? Той направи още едно кратко изявление и обяви края на брифинга. Похитителите използват кодираща система, която за сега не ни позволява да засечем източника на емисията. Ако ви кажа повече на този етап, това ще навреди на усилията ни да се справим с положението колкото е възможно по-скоро. ABC отново се прехвърли в офисите на канал 70 в Уейнскот. Джей Джей Харт, 24-годишният директор на телевизионния канал, стоеше до адвоката на компанията Джошуа Епстайн. Харт обяви, че няма намерение да се съобразява с комичното разпореждане от страна на правителството. Нашата репортерка Моли Ферър първа откри най-сензационната новина в телевизионната журналистика. Нямаме никакво намерение да не я споделяме с публиката. Разпореждането представлява крещящо нарушение на Конституцията, каза Епстайн. В понеделник ще го представя в съда. Ние все още живеем в демократична страна, освен ако с нощи не се е случило нещо, за което не сме уведомени. Да обобщим онова, което знаем досега, каза Дженингс. Имаме петима заложници, а може би и повече. Похитителите, дядо и внук, явно са разстроени от неизяснената смърт на член на семейството и отказват да приемат заключенията на официалното следствие. Предстои ни да видим един твърде необичаен съдебен процес. Скоро ще имаме и други новини, но в момента изцяло разчитаме на канал 70 от Ист Хамптън, който току-що започна да излъчва на живо съдебния процес. 88.
Свиква се народният съд на Монтак, обяви Маклин с спокоен и сигурен глас, който държи на истината и само на истината. След това шумно удари с чукчето. С дядо набързо разменихме погледи, отбелязвайки особената значимост на момента, след което призовах на свидетелската скамейка Триша Пауъл. Струва ми се, че тя съзнаваше важността на появата си по телевизията, но надали подозираше какво я очаква. Щом се закле, аз започнах. Госпожице Пауъл, разбирам, че сте пристигнали на партито на сезона, демонстрирайки класа и стил. Предполагам, че имате предвид моя нов Мерцедес. Какъв обрат, нали? Миналото лято вие сте редови консултант в Мейфлауър. А следващото лято вече слизате от лимузина за 45 000 долара. Имах добра година, заяви с известно възмущение Триша. През февруари получих повишение и станах началник отдел извънредни ситуации. Извинете любопитството ми, но какво е възнаграждението ви за цялата година? Имам предвид миналата. 39 000. А тази година? 90, гордо каза тя. Значи така, няколко месеца след като излъгахте в съда, че сте видели моя брат да се гмурка в ледените води на океана по време на партито на Ню Бауър, ви повишиха и вдигнаха заплатата ви повече от два пъти. Лъжесвидетелстването май ви е помогнало повече, отколкото харвардската диплома на магистър по бизнес администрация. Ваша чест! Изграчи Монтроуз. Отхвърля се, каза Маклин. Зарежи това, Джок. Извинете ме. Няколко месеца след като свидетелствахте, че сте видели брат ми да се гмурка при минусови температури в океана по средата на работната си смяна, докато е паркирал коли, вашата заплата се увеличи с 51 000 долара. Имаше ли и нещо друго, освен свидетелските ви показания, което да ви направи толкова ценна за вашия работодател? Има, но няма да ви хареса, каза Пауъл. Всъщност, то не пасва на вашата конспиративна теория. Моля ви, госпожице Пауъл, дайте ми шанс. Съдът иска да чуе вашата версия. Работех по 50-60 часа седмично. Просто нямаше как да остана асистентка при това положение. Вярвам, че е така, рекох и отворих кафявата папка, която държах в ръката си. Госпожице Пауъл, показвам ви веществено доказателство на народа. Подадох и документа. Това познато ли ви е? Да. Какво представлява според вас? Това е служебната ми характеристика за полугодието от Mayflower Enterprises. Как се добрахте до нея? Възмутено попита тя. В момента това не е от значение за процеса, отговорих аз. Познавате ли подписа на последната страница? Попитах и посочих собствения и подпис. Мое. Ваша чест, обърнах се аз към Мак, народът предлага на съда веществено доказателство. Мак се обърна към Монтроуз. Някакви възражения? Възразявам срещу целия този процес, каза Монтроуз. Възражението се отхвърля, рязко изрече Мак. Съдът приема веществено доказателство на народа. Продължавай, Джок. Ще прескоча уводната част, която удостоверява колко дни сте отсъствали и колко пъти сте закъснели за работа, като несъществена и ще ви прочета нещо от заключителния раздел перспективи. Струва ми се, че това ще ни даде ясна представа за това какво впечатление сте правили на своя работодател преди смъртта на брат ми. Помолени да оценят вашата работа последните критерии, начин на мислене, положени усилия и обща компетентност, поставяйки от 1 до 10 точки, вашите трима началници не са ви дали нито една оценка, по-висока от 6, казах аз. Ето и последния параграф. Госпожица Пауъл е получила писмено предупреждение. Ако работата й не се подобри рязко през следващите няколко месеца, ще бъде уволнена. Е, предполагам, че съм постигнала рязко подобрение, каза Триша Пауъл. 89. Бил Монтроуз мигновено скочи от мястото си. С гъстата си коса, набитото тяло и рескитери, уверени движения той наподобяваше някой маестро в Линкълновия център на изкуствата. Застана неподвижно в средата на стаята. Съсредоточаваше се като диригент, който изчаква оркестрантите да се настанят по местата си. Госпожице Пауъл, попита я той веднага, щом се изтръгна от унеса си, получихте ли някаква компенсация за свидетелските си показания на съдебния процес миналото лято? Абсолютно нищо, отговори Пауъл. Нито стотинка. Беше ли ви обещано нещо от Барин Бауъл или от някой друг, действащ от негово име?
Не. Някой размахваше ли под носа ви повишение, увеличение на заплатата, кабинет с хубав изглед, личен треньор или дори чифт обувки? Не. Дори още по-възмутено отговори Пауъл. Госпожице Пауъл, Джак Малън е изпаднал в заблуждението, че има нещо скандално в това една амбициозна и талантлива личност, като вас да бъде забелязана от корпоративния бос. Няма такова нещо. Не сте направили нищо, за което да се извинявате. Благодаря ви. Станах от мястото си. Господин Монтроуз желая ли да зададе въпроси по същество? Да. Госпожице Пауъл, позволете ми да ви попитам защо се озовахте в тази съдебна зала днес след обед. Вие не сте дошли тук доброволно, нали? Разбира се, че не, каза Триша. Никой от нас не е дошъл тук доброволно. Можете ли да ни кажете как дойдохте? Пътувах с колата си към къщи, отговори Пауъл, когато един мъж се изправи на задната седалка. Той ме заплаши. Страхувахте ли се? А вие нямаше ли да се страхувате? Колата ми едва не изхвърча от пътя. След това какво стана? Той ме отведе до една къща, после насила ме набутаха в някакъв млекарски камион заедно с вас и семейство Фицхардинг. Колко време бяхте затворена в този млекарски камион? Близо 7 часа. А сега свободна ли сте да си тръгнете? Попита я Монтроуз. Не. Ако господин Малън позволи, госпожице Пауъл, можете да се върнете на мястото си. Благодаря. След като Триша Пауъл се оттегли, Монтроуз се обърна с лице към камерата. Изглежда, се канеше да произнесе реч, когато на лицето му се изписа силна тревога. Долната му челюст направо увисна. 90. Разтревоженият поглед на Монтроуз проследи Джейн Дейвис, която прекоси стаята с уверена походка. Джейн носеше елегантен черен костюм и не изглеждаше ни най-малко нервна или изплашена, както бе изглеждала по време на процеса. Тя изгледа втренчено Монтроуз, а след това се обърна директно към Бари Нюбауър. За да покаже, че никак не е разтревожен, Нюбауър и се усмихна самоуверено. Джейн му отговори с лека, спокойна усмивка. Народът призовава доктор Джейн Дейвис, обявих аз, а тя отиде при Фентън, който я чакаше с Гидеоновата Библия звезда на семейството си. Звезда Библия, разпространявана от християнската организация Гидеонс Интернешънъл. Б. Р. По време на съдебното разследване ръцете й непрекъснато трепереха, но сега тя изглеждаше съвършено спокойна. Положи длан върху червената кожена подвързия на Библията и се закле да каже истината. Доктор Дейвис, започнах аз, щом тя седна, даваме си сметка за евентуалните последици от свидетелските показания, които ще дадете днес. Благодарни сме ви. Тук съм по собствено желание, каза тя. Не е необходимо някой да ми благодари. След това Джейн Дейвис си пое дълбоко дъх и се облегна назад. Доктор Дейвис, бихте ли казали на съда какво образование имате? Разбира се. Завърших гимназията в Ист Хамптън през 1988 година с най-висок успех в випуска и освен това получих наградата за национални заслуги. За период от 10 години аз бях единствената ученичка в града, приета в Харвард направо от гимназията, но тъй като не можех да си позволя учебната такса, постъпих в Сънибинг Хамптън. Къде получихте висшето си образование? Учих в Харвардския медицински колеж, а стажа си карах в университетската болница на Лос-Анджелис. Какво работите в момента? През последните 2 години съм главен патолог на болницата в Лонг-Айланд, а също така и главен съдебен лекар на окръг Съфък. Ваша чест, казах аз, обръщайки се към Мак, народът предлага Джейн Дейвис като свидетел, експерт по патология и съдебна медицина. Мак се обърна към Монтроуз, който все още изглеждаше възбуден. Сигурен съм, че господин Монтроуз няма възражения срещу свидетелските показания на Джейн Дейвис, тъй като самият той я нарече свидетел-експерт в началото на процеса. Прав ли съм, господин адвокат? Монтроуз кимна объркано и изламоти. Нямам възражения. Доктор Дейвис, продължих аз, вие ли правихте аутопсия на Питър Малън? Да. Доктор Дейвис, преди вие да влезете в съдебната зала, госпожица Пауъл описа как е била отвлечена и принудена да даде показания на този процес. Надявам се, че ще споделите вашите собствени преживявания преди съдебното разследване. Тя кимна утвърдително. В нощта преди да свидетелствам, един мъж влезе с взлом в къщата ми. Аз спях в леглото си.
Той ме събуди и пъхна пистолет между бедрата ми. Каза, че бил загрижен за това какви ще бъдат свидетелските ми показания. Бил изпратен да ме подготви. Заплаши ме, че ако изтърва нещо ненужно на съдебното разследване, ще се върне, ще ме изнасили и ще ме убие. За първи път откакто беше влязла в стаята, Джейн наведе глава и впери поглед в пода. Съжалявам, че трябваше да преживееш това, Джейн. Зная. Какво направи в съда на следващия ден? Попитах аз. По време на процеса. Лъжесвидетелствах, силно и ясно отговори Джейн и продължи. Документацията от аутопсията на Питър Малън включва 26 рентгенови снимки, проби от половин дозина биопсии и подробни кръвни и лабораторни изследвания. Питър имаше 19 счупени кости, включително на двете ръце над лактите и двете китки, 8 пръста на ръцете и 6 ребра. Имаше две фрактури на черепа и два пукнати гръбначни прешлена. В някои случаи ударите бяха оставили толкова ясни белези от юмруци и ритници, че бяха като отпечатъци. Освен това белодробната тъкан на Питър не беше като на удавник. Нивото на сатурация звезда беше като на човек, който е бил хвърлен във водата, след като е престанал да диша. Данните, че Питър Малън е бил ритан и пребит до смърт, а след това завлечен във водата, бяха недвусмислени. Това, че Питър Малън е бил убит, е толкова несъмнено, колкото и че аз седя сега тук. Звезда процес на насищане на течности с газ. Б. Р. 91. Монтроуз стана от стола си. Огромното напрежение, на което бе подложен, си личеше от начина, по който стискаше челюстите си. Почти чувах как си напомня, че той е великият бил Монтроуз. Съществува ли такова нещо като справедлив съдебен процес при несправедливи условия? Попита той. Разбира се, че не. Но нашите похитители искат да ви накарат да вярвате в това. Знам, че това не е точно приетата законова процедура, ответниците да бъдат измъквани посред нощ от колите им е помощта на пистолет, обявява господин Малън, повдигайки извинително рамене. Но ни дайте шанс, ние сме просто обикновени хора като вас. Бяхме принудени да извършим това, защото системата е нечестна, системата се е провалила. Но правосъдието не работи по този начин. Със сигурност, конституцията и законите на нашата страна не предполагат такъв фарс. Монтроуз трепна, сякаш усети заплахата за конституцията като физически удар. Правосъдието, продължи той, не означава да си малко по-справедлив, отколкото са ти очакванията. То означава да си справедлив. И точка. А как е възможно да има справедлив процес, в който обвинението напада из засада защитата с помощта на изненадващ свидетел като Джейн Дейвис? Бях се наслушал на неговата риторика. Ако Маклин смята да разреши произнасянето на речи в съда, аз също бих дръпнал една. Всички в тази стая разбират вашето отчаяние, казах аз, надигайки се от стола си. Всичките без изключение бяхме в съдебната зала миналото лято, когато доктор Дейвис, след като е била тероризирана и заплашвана предната нощ, бе принудена да заяви, че според нея смъртта на брат ми се дължи на нещастен случай. Също както и вие сега, младият обвинител Надя Алпър беше така слисана от това изявление, че се оказа неподготвена за кръстосен разпит. Но макар че тактиката, пред която сте изправен днес, е почти идентична на тактиката, пред която тя беше изправена тогава, има една основна разлика, казах аз и усетих как лицето ми пламна. В хода на съдебното разследване обвинението беше атакувано в гръб с една откровена лъжа. А вие сте атакувани с засада с истината, която сигурно сте знаели през цялото време. Много ви се нрави да разправяте каква пародия е този процес, господин Монтроуз. Онова, което наистина ви смущава, е, че в същината си той е напълно справедлив. След като неуморно сте защитавали богатите и могъщите в продължение на цели 25 години, дотам сте се деформирали професионално, че ви обижда всяко нещо, което дори само отдалеч прилича на честно съревнование. Съветвам ви да го преодолеете. Добре, това е достатъчно, най-накрая каза мак от мястото си. Съдът се разпуска до утре сутринта. 92. Този път след края на съдебното заседание от процеса народът срещу Бари Нюбауър новинарската машина бе така заредена, че щеше да се пръсне. Обсадата на Лонг Айланд се оказа най-благодатната тема за рейтинга на медиите през цялата година. И най-показателната. Повечето от репортерите и режисьорите, които бълваха продукции през нощта, с изгряването на деня се изсипаха в Хамптънс.
Щом канал 70 угасна, дуелиращите се телевизионни водещи отправиха пламенни апели към нацията. Започна се с кратки биографични експозета за главните действащи лица, които техните информационни мрежи бяха успели да изсмучат през последните два часа. Страната научи как Бари Нюбауър чрез женирбата си е влязъл в една от най-известните фамилии от издателския бизнес, как в последствие е разширил периметъра и на действие, завладявайки радиото и кабелната телевизия, увеселителните паркове и интернет. От видни негови конкуренти като Тед Търнър и Рупърт Мърдок хората чуха почтителни оценки за далновидността му. Освен това имаха възможност да научат, че неговият адвокат Уилям Монтроуз, възпитаник на Йейл, от 17 години не е загубил нито едно дело. Монтроуз беше бетонирал своята репутация в една съдебна зала на Форт Уърт преди 9 години, защитавайки богат собственик на ранчо, който хладнокръвно застрелил един професионален тенисист, само защото решил, че е преспал с любовницата му. Колеги на Монтроуз разправяха, че той така размазал адвоката на обвинението, че щатът, който настоявал за предумишлено убийство, накрая бил благодарен и на глобата от $1000 за незаконно притежание на оръжие. Последва порой от информация за семейство Мълън. Интервюта с видни граждани на Монток хвърляха светлина върху смъртта на майката и бащата Мълън и разкриваха колко малко дядо и внук приличат на терористи. Единствената причина сега да съм кмет на Монток, каза Питър Сигъл, е тази, че Маклин не се кандидатира. А Джок си е нашето златно момче. Това е семейство Кенеди от работническата класа на Монток, обяви Доминик Дън, специален пратеник на списание Vanity Fair. Същата хубава външност и чар, същите ирландски католически корени и същото трагично проклятие. Репортажите бяха показателни и за това колко бързо историята бе поляризирала East End. В отговор на репортерски въпрос един загорял от слънцето банкер, който слизаше от Поршето си пред магазинче за вино, отговори, надявам се на доживотна присъда. Той изрази преобладаващите настроения сред първата класа. Местните хора виждаха нещата по друг начин. Те се прикриваха зад неутрално звучащи фрази от рода на надявам се само всички да се приберат у дома живи и здрави, но всъщност бяха загрижени единствено за семейство Мълън и техните приятели. Ако знаехте какво преживя това семейство през последните няколко години, каза Денис Лоу, сервитьорка в пицарията при PJ, щяхте да разберете за какво говоря, истинска американска трагедия. Толкова ми е тъжно за тях. Ние всички обичаме Джак и Маклин. Но едва към полунощ, когато почитателите на пресата се прибраха у дома и кабелните капацитети превзеха властта, започнаха да се появяват първите наистина съчувствени коментари. И както обикновено се случваше напоследък, изпреварващият глас принадлежеше на Джералдо. Тази нощ той предаваше от бара на ресторант Шаглонг. Превръщайки шоуто в градски купон, той накара местните хора да се разприказват. Насърчаваше ги да изпадат в сентиментални настроения и да разказват спомени за Мак и Джак. Една от причините Маклин да се чувства толкова удобно в новата си роля, каза Гари Милър, собственик на детски ясли, е, че през последните 20 години той беше неформалният съдия на града. Всъщност, в момента ние се намираме в неговия любим съд. Джералдо освен това направи едно предаване на живо извън студиото с Чанси Хауълс, декан на Колумбийския юридически факултет. Джак Мълън беше не просто добър студент по право, той беше блестящ студент, заяви Хауълс. Един от най-способните студенти, на които някога съм преподавал. И въпреки това не се кандидатира за самостоятелна работа като юрист. Предполагам, предварително е планирал всичко, освен това е преценил какви могат да бъдат последиците. Не се съмнявам, че за Джак Мълън това е едно решение, продиктувано от морални и етични съображения, но същевременно и добре обмислено. Истината е, каза накрая Джералдо, че Джаксън и Маклин Мълън не са фанатици, нито радикали, не са и някакви смахнати маргинални личности. Това са хора, на които, също като на мен и вас, им е дошло до гуша от крещящите несправедливости в системата на правораздаването. Единствената разлика е, че тези несправедливости са ги наранили по-жестоко, отколкото нас. И те са решили да направят нещо, за което се иска голям кураж. Ние се молим за всички, засегнати от тази трагедия. Лека нощ, приятели мои! И докато телевизионните мрежи и кабелните телевизии превръщаха процеса народът срещу Бари Нюбауър в още пари, агентите на ФБР се изсипаха в Хамптънс.
С своите старомодни спортни обувки с гумени подметки, с евтините си подстрижки и семейните очукани лимузините изглеждаха съвсем не на място тук, като хора, преживяващи с купони за храна. Ако не внимавах толкова, бих могъл да свикна с това място, каза Маклин, прокарвайки дългия си кокалест пръст по старинната махагонова ламперия, досущ като във викторианска къща от някой британски мини-сериал. Седяхме в ъгловата библиотека, в съседство с по-аскетично обзаведеното помещение, което бяхме превърнали в съдебна зала. Двамата с Мак се бяхме настанили на излъскания дъбов пот с лице към огромния прозорец, гледащ към пустия плаж. Чувствах се така, сякаш бях преживял първия 100-часов ден в живота си. Мислех си за Марси, за Фентън и Ханг, казах аз. Не трябваше да ги замесваме в това. Малко е късно, Джак. А и те го искаха, нетърпеливо добави Мак. Надявам се, че имаш и други козове, освен тези, които извади днес. Какво ще кажеш за свидетелските показания на Джейтс? Попитах глас. Това е най-доброто за сега. Но не доказвай намесата на Нюбауър. Ни най-малко. Къде е тежката артилерия на доказателствата, Джак? Не можем да прескачаме отделните етапи, Мак, отвърнах аз. Както се изразяваше моят стар преподавател по стратегия и тактика на съдебния процес Фенинг, най-напред трябва да си направим лодката. Е, хайде прави тази проклета лодка и гледай да може да плава. А сега ми помогни, Джак. Трябва да се пъхна в спалния чувал. Освен това законът ми забранява да разговарям с теб. Помогнах му да се напъха вътре и го прегърнах силно. Беше останал само една торба и кокали. Не дай да остаряваш, Маклин, рекох аз. Прекалено си ми нужен. Имам чувството, че за последните 10 часа съм остарял с 10 години. Това не е много хубаво, като се има предвид, че сутринта се събудих на 87. 94. Библиотеката имаше излаз към терасата и веднага щом Мак потъна в сън, аз отворих плъзгащата се стъклена врата. Знаех, че не бива да излизам навън, но имах нужда да проясня мозъка си. Исках още веднъж да обмисля плана си, да претегля още веднъж главното основание, на което разчитах да се измъкнем безнаказано от ситуацията. Ъгловата тераса бе силно издадена навън. Независимо дали човек гледа на изток към фара или на запад към града, окото не съзира нищо друго, създадено от човешка ръка. Със своята необятна и хладнокръвна красота нощният пейзаж на Монтак може да те накара да се почувстваш незначителен като муха, залепена за стъклото на прозореца. Но в онази нощ космическият мащаб на пейзажа ми действаше утешително, а звездите бяха просто ослепителни. Може би най-приятният страничен ефект на ясното мислене в перспектива е, че ти помага да заспиш. Изтегнах се на кедровите дъски и след секунди потънах в сън. Изведнъж се събудих, долавяйки стъпки в другия край на терасата. Беше твърде късно да бягам. Седнах и се вторачих в непрогледната тъмнина. Може би това беше ФБР. Един дълбок, страшен глас ей сега щеше да ми нареди да легна по корем и да сложи ръцете си зад гърба. Надявах се, че ясно сме дали да се разбере, че няма да нараним никого от заложниците. Не беше необходимо агентите на ФБР да ме застрелят в мига, в който ме забележат. Едва се сдържах да не извикам, не стреляйте. Усетих лекия парфюм на Полин, преди да я видя. Пълно безумие е да идваш тук, казах аз, когато тя изплува от тъмнината. Но не го казах много убедително. Реших, че си е мислила за същото нещо, за което мислех аз, че дълго време занапред това щеше да е последната ни нощ заедно. Навярно съм обезумяла, каза тя. Е, дошла си където трябва. Полин легна и се притисна до мен. За няколко минути аз забравих всичко друго, освен колко ще ми липсва в близкото бъдеще. Тази мисъл ми причини силна болка. Не исках да става така, Полин, момичето ми. Наистина се радвам, че се върна от Ню Йорк. Знам, Джак. Дай сега една целувка на момичето. 95. Около час по-късно ние с Полин все още бяхме отвън, под нощния балдахин, обсипан с хиляди блещукащи звезди. Взели си кръвните изследвания от Джейн? Тихо ме попита тя. За секунди се бях отнесъл толкова далече, че не разбрах какво има предвид. Няма да са готови по-рано от утре. Сутринта, надявам се. Ами при теб как е? Как вървят нещата в големия лош свят? Добре се справям, отговори Полин с най-прекрасната си усмивка в стил котката, която изяде канарчето. Наистина добре.
Ще се зарадваш. Колко души успя да издириш? 12, каза тя, от общо 12. И колко души подписаха? Всичките. Всеки един от тях, Джак. Те мразят колкото нас той кучи силни Бауър. Както изглежда, май съм попаднал на подходящия детектив, рекоха си отново я целунах. Имаш око за талантите. О, между другото, Джак, ти си станал прочут. Лоша слава. Добра слава. Зависи от канала и от коментатора. Онзи тип от хардбол каза, че двамата смак трябва да ви обесят на градския площад. Ще бъде страхотен телевизионен екшен. 10 минути по-късно Джералдо ви сравни с националните герои от войната за независимост. Винаги съм имал чувството, че Джералдо не получава уважението, което заслужава. И от кога това? От тази вечер. А онази метеоролошка от Фокс май иска да ти роди бебе. Някой трябва да й каже, че съм зает. Добър отговор, Джак. Учиш се. Истина е. Ако ще участвам в правенето на бебета, настоявам да го правя с един детектив на име Полин Грабовски. Настъпи приятна пауза. Полин? Какво става, адвокат Малън? Обичам те. И аз те обичам. Затова съм тук, прошепна тя. Може би именно затова всички ние сме тук, Джак. Обичам те повече, отколкото смятах, че е възможно да обичам някого. Всъщност, може би те боготворя. Ти ме изненадваш почти всеки ден, когато сме заедно. Обичам сърцето ти, съчувствието ти, този странен и сладък смях. Никога не ми дотяга да съм с теб. Ужасно ми липсваш, когато те няма. Млъкнах и вперих поглед в очите й. Полин ме гледаше, без да мигне. Ще се омъжиш ли за мен? Прошепнах аз. Този път тишината ме плашеше. Страхувах се да помръдна. Най-сетне се повдигнах на лакът и се надвесих над нея. Лицето изглеждаше съставено от милион блещукащи парченца. Беше по-красива от всякога. Когато най-накрая кимна утвърдително през сълзи, загадката на моя живот бе разрешена. 96. 29 годишният лейтенант Кристофър Еймс от бреговата охрана седеше пред скосеното предно стъкло на своя хеликоптер с реактивен двигател Black Hawk 7000 с чувството, че игра е предназначена само за него видеоигра. Беше дежурен и трябваше да намери изчезналите милионери. Не влагаше сърце в тази работа. Не харесваше особено милионерите, които бе срещал в живота си. И тримата. На 30-на километра в северо-източна посока се намираше Лонг Айланд. Еймс бе прекарал деня, претърсвайки всеки квадратен метър земя наоколо. Нищо. Никак не беше изненаден. Сега бързаше обратно към Лонг Айланд, като правеше леки лупинги, не чак толкова опасни, че да го изправят пред военния съд. Хвърли поглед на скоростомера, 450. По дяволите, имаше чувството, че скоростта е два пъти по-голяма. Летеше на по-малко от 15 метра над уловно-сивата повърхност на океана, който от тук започваше да се дипли в белогриви вълнички, устремени към брега. Като стигна до фара на Монток, Еймс зави рязко наляво и пое по край стръмната и назъбена брегова линия. На лунната светлина тя като че ли се стапеше в прибоя. Реши да прелети няколко километра над скалите, преди да се насочи навътре към летището Макартър. Точно в този момент забеляза тъмната, ниска и продълговата постройка сред дюните. Цял ден бе кръжал над вили за милиони и милиони долари, но тази ги превъзхождаше дори според тукашните стандарти за недвижими имоти. Лъскава и извита като серпентина, къщата изглеждаше неестествено дълга сред скалите. И макар че бе първият уикенд за сезона, не се виждаше никаква светлинка. Странно, каква загуба. Някой би трябвало да се възползва от това съкровище. Той натисна спирачката и голямата птица за момент като че ли застина във въздуха. Това го накара да се сети за един анимационен герой, който малко късно разбираше, че е превалил ръба на скалата. След това, за кой ли път през деня, лейтенант Еймс се спусна надолу към поредната богаташка къща. Когато се приближи достатъчно, забеляза, че не е напълно завършена. Прелетя по край сградата без прозорци, оглеждайки я като обор за добитък. Турбинният двигател повдигна вихрушка от пясък, която щеше да засипе всичко по пътя му, от предната веранда до кофите за буклук в края на алеята. Тък му се канеше да завие обратно и да поеме към летището, когато забеляза спортен велосипед, опрян на ствола на едно от дърветата наоколо.
Освети го с 8000 ватовия прожектор и забеляза веригата, която висеше незаключена до задната гума. О, какво имаме тук? Направи още една, по-бавна обиколка. Увисна на височината на покрива и освети редицата от тъмни прозорци. Тъкмо тогава забеляза двойката, която лежеше под носа му на терасата. И двамата бяха голи. Еймс точно се канеше да посегне към радиопредавателя, когато жената се изправи под светлината на прожектора. Беше красива, но ни най-малко не приличаше на безличен модел от модните подиуми. В продължение на близо 10 секунди тя стоеше с ръце на хълбоците и се взираше в него, сякаш искаше да му внуши нещо много важно. После вдигна ръце над главата си и му показа два средни пръста. Еймс прихна и за първи път през този ден се сети защо обича Америка. Трябва да си намеря някакво по-добро занимание, помисли си той, вместо да арестувам двойка правонарушители, задето правят любов на едно от най-красивите места в Северна Америка. Остави портативния радиопредавател обратно на стойката му, след това голямата птица направи завой и пое обратно към летище Макартър. А той продължаваше да се усмихва, мислейки си за хубавото момиче, което му беше показало два средни пръста. 97. Двамата с Полин се бяхме изгубили в нашия малък свят, държахме си ръцете и наблюдавахме прибоя, когато Фентън влетя през двойните врати на терасата. Джок, Волпи е изчезнал. Мислех си, че на всеки 10 минути правиш проверки. Че вратите са с двойни резета и са заключени. Така беше, Джок. Заклевам се. Трябва да се е измъкнал само преди няколко минути. За щастие ние с Полин вече бяхме облечени. Последвахме Фентън към плажа. Огледахме крайбрежната ивица в двете посоки. Нищо. Волпи бе изчезнал. Сигурно е тръгнал на запад към къщата на Блейкли. Така поне има някакъв шанс, рекох аз. Тримата се втурнахме към гаража. Полин седна зад вулана и ние се понесохме по дългия черен път, а след това по шосето към града. Не можем да оставим нещата така, казах аз. Полин винаги караше по-бързо, отколкото аз бих се решил, но сега натисна педала до крайен предел. Беше почти 2 след полунощ и шосето бе пусто. Изминахме още към километър, после свихме наляво в посока Франклин Коув. Спри тук, казах на Полин. Крайбрежната ивица минава зад онази дюна. Или сме го изпреварили, или всичко е свършено. Скочихме от колата и се закатерихме по дюната. Сърцето ми щеше да се пръсне, когато най-сетне стигнахме горе. Бяхме закъснели. Волпи имаше преднина от 100 метра и със сетни сили драпаше през пясъка, за да се добере до няколкото големи вили, кацнали на самия плаж. Въпреки всичко ние се втурнахме след него и бързо започнахме да скъсяваме дистанцията помежду ни. Но Волпи, който ни беше забелязал, тичаше да спаси живота си и надали щяхме да го настигнем, преди да се е добрал до най-близката къща. Както се препъвах тромаво по пясъка, чух пистолетен изстрел зад гърба си. Двамата с Фентън се обърнахме и видяхме Полин с нейния Смит и Уесън в все още протегнатата й ръка. След това тя стреля повторно. Вторият изстрел едва не улучи Волпи. Той спря на място и вдигна ръце. Продължавахме да тичаме. Фентън стигна пръв до него. С цялата си тежест от 120 кг той се стовари върху Волпи и го събори по гръб. След секунда всички се нахвърлихме върху него с юмруци, изливайки всички гняв и отчаяние, събирани през последната година. «Стига», каза Полин. «Това е достатъчно». Но Фентън не беше свършил. Грабна шепа пясък и я натика в устата на Волпи. Той се задави, взе да плюе и изламоти нещо. След това аз грабнах шепа пясък и я наблъсках в устата му. «Какво се случи с Питър?» Извиках в лицето му. «Ти беше там, нали, Франк? Искам да знам какво се случи». Той продължаваше да плюе и да се дави. «Не. Не, успя само да изрече. Франк, искам просто да чуя истината. Има ли значение какво ще ни кажеш сега тук? Никой друг, освен нас, няма да разбере». Волпи поклати глава отрицателно и Фентън напъха още една шепа пясък в устата му. Последва нов пристъп на плюене и давене. Почти ми стана жал за него. Този път му дадохме малко време да си поеме дъх и да се съсредоточи. Но Гидли явно не искаше да го остави на мира. «Сега знаеш как се чувствах аз, когато твоят приятел ме посети на лодката. Той се опита да ме удави. Не можех да дишам. Гълтах солена вода. Какъв е вкусът на пясъка, Франк? Искаш ли още?» Волпи вдигна ръце пред лицето си.
Продължаваше да се дави, но до някъде бе успял да прочисти устата си. Нюбауър нареди на неговите горили да убият брат ти. Все още не знам защо. Не бях там, Джак. Как можа да си го помислиш? Божичко, аз харесвах Питър. Исусе Христе, беше ми приятно да чуя това, най-после да измъкна истината. Просто да я чуя. Това е всичко, което исках, Франк. Истината. Престани да цивриш, лайно такова. Но Волпи още не беше свършил. Ти нямаш никакви улики. Нюбауър е прекалено едра риба за теб, Джак. Нанесох му едно дясно кроше и това определено беше най-добрият удар в живота ми. Волпи падна по лице в пясъка. Дължах ти го, копеле. Фентън сложи ръка върху тила на Волпи и натисна главата му в пясъка. Яс. Поне вече знаех истината. И това беше нещо. Замъкнахме този жалък задник Волпи до колата и го върнахме обратно в къщата. 98. Няколко часа по-късно Полин, Моли и аз поднесохме закуска от пържени яйца и кафе на всички в групата, а после целокупно се изсипахме в съдебната зала. Не бях в особено цветущо настроение, но нивото на адреналина ми се покачи достатъчно бързо, за да се почувствам по-добре. Веднага след като Маклин удари шумно с чукчето и призова към ред и тишина, Монтроуз се изправи и подхвана една от своите помпозни речи, която явно беше подготвил цяла нощ. Възразих и Мак ни извика при себе си. Вие можете много повече, рече той на Монтроуз. Трябва да удостоверявате факти, а не да философствате или каквото там, дявол го взел, правите. И ти също, Джак. Но поради другите ограничения, които са ви наложени, господин Монтроуз, и в интерес на справедливостта и истината можете да продължите с речите си. Просто гледайте да са по-кратки, за Бога. Твърде стар съм. Поклатих глава и се върнах на мястото си. Монтроуз отново зае централното място на сцената. Нашият така наречен обвинител с удоволствие и най-безразсъдно черни репутацията на моя клиент, заяви той и хвърли многозначителен поглед към мен. Трябваше да се досетя, че до тук само бе загрявал. До сега ние се въздържахме да му отвръщаме със същото, не искахме да привличаме вниманието ви върху някои тъжни подробности от живота на покойния му брат. Това ни изглеждаше неуместно и както се надявах, ненужно. Но сега, заяви Монтроуз, сякаш цяла нощ бе водил титанична битка със своята съвест, ние нямаме друг избор. Всъщност, ако допуснем, че смъртта на Питър Малън не е настъпила вследствие на злополука, което е малко вероятно, трябва да ви кажа, че съществуват хора, които имат много по-големи основания да му причинят зло в сравнение с Бари Нюбауър. Когато Питър Малън умря в края на май миналата година, каза Монтроуз, като прочисти гърлото си, светът не загуби новата майка Тереза. Загуби един изхвърлен от училище младеж, който още на 13 годишна възраст е бил арестуван за притежание на наркотици. Вие също така би трябвало да знаете, че макар и никога през живота си Питър Малън да не се е захващал с постоянна работа, в деня на смъртта си той е имал близо 200 000 долара в банковата си сметка. 2 месеца по-рано той си е купил мотоциклет за 19 000 долара и го е платил с плик, пълен с банкноти от по 1000 долара. Откъде знаеха това? Дали някой не ме беше следил? За разлика от вашия обвинител, аз не съм толкова безотговорен, че да се изправя тук и да твърдя, че Питър Малън е търгувал с наркотици. Нямам достатъчно доказателства за това. Но като се имат предвид неговото образование, банковата му сметка и начина му на живот и след като няма друго разумно обяснение за забогатяването му, въпросът излиза на дневен ред, нали така? И ако Питър Малън си е изкарвал прехраната, продавайки наркотици, това сигурно му е спечелило яростни конкуренти. Ето така работи светът на наркотиците, дори в Хамптънс. Като го слушах да преиграва с тези фалшиви обвинения, не можах да изтрая и скочих. Никой не твърди, заявих аз, че брат ми се е кандидатирал за светец. Но той не беше търговец на наркотици. Всички, които присъстват тук, го знаят. И не само това, те знаят как точно тези 200 000 долара са намерили пътя си към неговата банкова сметка. Защото това са били техни пари. Ваша чест, запротестира Монтроуз, обвинителят няма право да парадира по такъв начин, дори да ви е роднина. Маклин седеше там и кимаше утвърдително. Ако обвинителят иска да сподели нещо с съда, каза той, трябва да престане с тези глупости и да го направи. Бих искал да заявя, че подобно непрофесионално държане няма да бъде толерирано в тази съдебна зала. Предполага се,
че това е справедлив процес и така ще бъде, по дяволите. 99. След дългите месеци на подготовка, в които мислех единствено за този съдебен процес, учех заради него, разследвах и трупах доказателства, моментът на истината най-сетне бе настъпил. Исках справедливост за Питър и навярно бе възможно да я получа, ако бях достатъчно добър, ако можех да се владея, ако на практика успеех да победя Бил Монтроуз макар и само този единствен път. Честно и почтено. Разполагам с някои решаващи доказателства, които трябва да представя на съда, казах аз. Но преди това искам да изясня нещо относно ареста на Питър за притежание на наркотици. Това се случи във Вермонт преди 8 години. Аз бях на 21 и учех в колеж, а Питър, който бе на 13, ми бе дошъл на гости. Една нощ някакъв местен полицай ни спря заради счупен заден фар. Намери претекст да претърси колата, която бе на съквартиранта ми, и откри цигара с марихуана под шофьорската седелка. Ето това се случи. Знаейки, че смятам да кандидатствам в юридическия факултет, макар че всъщност изминаха още няколко години, преди да вляза в Колумбийския университет, Питър настоя да каже, че цигарата с марихуана е негова. Не беше негова. Казвам ви това, за да изясня нещата и за да ви покажа, че макар и да не беше светец, Питър бе най-добрият брат, какъвто всеки би пожелал да има. Каквото и да видите от тук нататък, моето мнение няма да се промени. А сега, ако обичате, оправете осветлението, продължих аз. Народът има две веществени доказателства, които бихме искали да покажем. Марси се покатери по една сгъваема стълба и нагласи 2500 ватови прожектора така, че заляха с светлина един близо 6 метров отрязък от страничната стена. Някъде в центъра на осветеното пространство аз залепих една голяма цветна фотография. На нея се виждаше едно току, що проходило розово бузо хлапе, уютно и топло загърнато с палтенце, поръбено селенова кожа. Детенцето бе заобиколено от пухкави животни играчки. Това е корицата на миналогодишния коледен каталог на фирмата за играчки Бонтак, която сега е притежание на Бари Нюбауър. Ще ви прочета какво пише в този каталог. Бонтак е най-преуспяващият производител на играчки и мебели в света. Трите пухкави лавици на корицата са изключително популярните снеха, сайдаймета, от които са продадени десетки хиляди екземпляри по целия свят. В този каталог ще намерите 200 страници, пълни с снимки на детски играчки, облекло и мебели за детски кът. Народът ще предложи тази снимка като веществено доказателство, казах аз. След това огледах залата, подобно на боец в зловещите секунди на затишие, преди да е гръмнал първият снаряд. А сега народът ще покаже веществено доказателство. Трябва да ви предупредя, че веществено доказателство съвсем не е така красиво като коледния каталог на Бонтак, казах аз. Всъщност, ако сте пред телевизора заедно с децата си, по-добре ги помолете да излязат от стаята. Бавно се приближих до масата и вдигнах един плик с големината на стандартна папка. Вперих очи в Бари Нюбауър и гледах да издържа на погледа му, докато не забелязах първите следи от паниката в присвитите му очи. Картините, които предстои да видите, съвсем не са мили и пухкави като предишната. Те са жестоки и страшно конкретни. Ако въобще възхваляват нещо, това определено не е семейството или децата. Възразявам. Извика Монтроуз. Категорично възразявам срещу това. Нека веществените доказателства да говорят сами за себе си, каза Маклин. Продължавай, Джак. Сърцето ми така яростно биеше в гърдите, сякаш се борех за живота си, но заговорих със свръхестествено спокойствие. Ваша чест, народът призовава госпожица Полин Грабовски. Полин бързо се приближи до свидетелската скамейка. Личеше си, че няма търпение да изиграе своята роля, каквото и да означаваше това за кариерата й. Госпожице Грабовски, започнах аз, какво работите? Частен детектив съм. Работех за юридическата фирма на господин Монтроуз. Колко дълго работихте там? 10 години. Какви бяха перспективите ви във фирмата? За 10 годишен период бях повишена 5 пъти. Всяка година получавах премии за допълнително извършена работа, които надвишаваха най-малко с 100% планираната премия. Самият господин Монтроуз ми каза, че аз съм най-добрият детектив, с който му се е случвало да работи през 25 годишната си практика. Не можех да не се усмихна, като забелязах смущението на Монтроуз.
А сега, госпожице Грабовски, кажете ни каква роля сте играли в разследването на този случай. Е, направих рутинните проучвания, разговарях с потенциални свидетели, събирах документи. Ще насоча вниманието ви към четвъртък, 3 май. Присъствахте ли на една среща в мотел Мемори? Да. Какво видяхте там? Личната колекция от снимки на Самиджия Малва. Прегледах няколко десетки черно-бели фотографии. Ето сега щеше да започне всичко. Движенията ми бяха като в забавен кадър. Вадех снимките сантиметър по сантиметър. Госпожице Грабовски, това ли са снимките? Да. В същото състояние ли са, в каквото ги видяхте първия път? Да. Ваша чест, народът предлага на съда веществено доказателство в 13 стандартни черно-бели снимки. Възразявам. Изкрещя Монтроуз. Маклин му направи знак да мълчи. Отхвърля се. Това веществено доказателство има връзка с процеса и неговата автентичност е удостоверена от квалифициран свидетел. Позволявам да бъде прието. Държах първата снимка, все още скрита за публиката, и внимателно я разглеждах. Пак ми призля при вида й. След това се приближих до стената и залепих снимката до корицата на коледния каталог на Бонтак. Едва когато се уверих, че е здраво залепена за стената и не стои накриво, отстъпих назад. Оставих Моли да се приближи и да я закове с камерата в близък план. Първото нещо, което поразяваше наблюдателя, бе яркото осветление. Дори в тази добре осветена стая снимката пламтеше като неонова реклама в нощта. Такова осветление има в операционните и в моргите. То запечатваше всяка вена, фоликул и петънце в една кошмарна хиперреалност. В тон с яркия блясък на осветлението бяха безумните изражения на двамата мъже и жената, както и разгорещените им движения. Те бяха събрани в центъра на снимката, сякаш жената гореше, а двамата мъже се бяха сгушили до нея да се стоплят. Чак след като окото свикнеше с ярката светлина, човек можеше да забележи, че жената между двамата мъже е Стела Фицхардинг. Мъжът, който правеше анална любов с нея, беше Бари Нюбауър, а легналият по гръб под нея беше брат ми. 101. Черно-бялата фотография разтърси стаята подобно на безшумна експлозия. Бе поразила най-близко стоящите, макар че не се виждаше кръв. Именно Нюбауър наруши тишината. Проклето копиле! Кресна той. Монтроуз излая. Възразявам. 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 Сякаш викът на клиента му бе задействал някаква механична алармена система в гърлото му. Гюрлотията в Беси Маклин. Беше много ядосан и му личеше. Ще ви отнема думата, ако не говорите по-тихо. Това е веществено доказателство и то определено има връзка с процеса. Приема се. Едва когато в стаята се въдвори тишина, аз се заех с трудната задача да окача още снимки на стената. Повтарях си, че не бива да бързам да пускам лодката на вода. През следващите 5 минути аз лепях на стената снимки на Питър с различни негови партньори. Като цяло показах 13, дяволската дозина на фотографа, може би най-тъжният семейен албум, който съм виждал някога. Макар да се мяркаха и случайни неидентифицирани гости, основната група си оставаше постоянна – Бари и Питър, Стела и Том, най-добрите приятели на Нюбауър. В залата се бяха събрали най-подходящите хора. Те бяха чукали брат ми от детските му години. Не може да се отрече смущаващото въздействие на твърдата порнография. След появата на всеки от фотосите на стената Моли го показваше в близък план. Това траеше цели 10 секунди. Изключи камерата. Кресна Нюбауър. Веднага. Може ли с обвинителя да дойдем при вас? Попита Монтроуз, след като поговори с Нюбауър. Макни махна с ръка да се приближим и Монтроуз каза, господин Нюбауър има едно предложение, което според него ще сложи край на това дело. Помоли ме да ви предам думите му. Народът не се интересува от предложението, с равен глас отговорих аз. Какво е то? Попита Маклин. Клиентът ми настоява сам да го представи. Той лично. Той не може да предложи нищо ценно на този съд, рекох аз на Маклин. Да продължаваме. Монтроуз повтори своята молба пред Маклин. Всичко, което той иска, са 90 секунди, ваша чест. Сигурен съм, че можете да ни отделите толкова. В интерес на справедливостта или на нещо друго, в каквото се предполага, че вярвате, подяволите. Съдът се разпуска за 2 минути, обяви Маклин.
Дайте възможност на телевизионните мрежи да продадат малко бира между сензациите. Той направи знак на Дидли и ни отведе четиримата в едно помещение, явно предназначено за библиотека, обзаведено с метални стелажи и стълба за достигане до горните рафтове. Книги, разбира се, нямаше. Близостта на New Bauer ми действаше обезпокоително, дори с белезници на ръцете. Всеки миг щеше да изпадне в бяс. Не беше свикнал да губи. Зениците му бяха разширени, ноздрите му потрепваха. Издаваше някаква неприятна и кисела животинска миризма. 10 милиона долара. Каза New Bauer веднага, щом вратата се затвори зад него. И никой от нас няма да съдейства на наказателното преследване срещу вас, вашия дядо или вашите приятели. Това ли е вашето предложение, господин New Bauer? Попита Маклин. 10 милиона долара, повтори той, депозирани в банкова сметка на ваше име на големия Кайманов остров на Бахамите. Освен това никой от вашите хора няма да влезе в затвора. Имате думата ми за това. А сега може ли някой да ми свали белезниците? Искам да се махна от тук. Получихте каквото искахте. Вие спечелихте. Ние не се интересуваме от парите ви, с безизразен глас изрекох аз. New Bauer пренебрежително поклати глава. Преди 2 години, каза той, някои от моите гости попрекалиха и една проститутка падна от яхтата. Това ми струваше 500 000 долара. Сега умря една друга курва и аз отново искам да си оправя сметките. Аз съм човек, който си плаща дълговете. Не, Бари. Ти си убиец и мръсник. Франк Волпи бе така добър да го потвърди с нощи. Не можеш да се откупиш, гадино мръсна. Не можеш да платиш и да се измъкнеш безнаказано, копеле такова. Усетих, че бях преминал границата. Лицето на New Bauer се разкриви в същата онази гримаса преди еякулацията, запечатана на някой от снимките. След това той заговори с пресеклив шепот. Харесваше ми да чукам брат ти, Джак. Питър беше един от любимите ми задници. Особено когато беше на 13 години, какво ще кажеш, а, малън? Аз се бях облегнал на стълбата, а New Bauer бе възседнал нисък вграден стелаж на 2 стъпки от мен. Стиснах металната тръба и си представих последната пречка точно пред слабините му. Трябваше само да сграбча стълбата и да го приклещя за стелажа, но с огромни усилия се овладях. Нямаше да позволя да се върне в съдебната зала пребит или малтретиран. Вече знам какво си направил на брат ми, най-накрая изрекох аз. Затова сме тук. И то ще ти струва много повече от пари, Бари. Хайде, да продължим работата си, каза Мак. Не е учтиво да караме 100 милиона души да ни чакат. Ако не друго, ние от семейство Малън имаме добри маниери. 102. Стела Фицхардинг не отговаряше на представата за трета съпруга на милиардер от Нью-Йорк. Не бе нито млада, нито руса, нито издигната в професионално отношение. Просто бивша преподавателка по романски езици в малък колеж от Средния изток, на който съпругът ти бе дал милиони долари, за да включат името му в справочниците. Ако беше смутена заради ролята си в фотоспектакъла на стената, не го показа. За първи път се беше чукала с брат ми, когато е бил на 14 години. Госпожо Фицхардинг, започнах аз веднага, щом тя се закле, имам чувството, че и по-рано сте виждали тези снимки. Вярно ли е? Стела Фицхардинг се намръщи, но кимна утвърдително. От 2 години Питър ги използваше, за да ни изнудва, каза тя. Колко му плащахте? Попитах аз. 5000 долара на месец. 75 000. Не помня точно, но си спомням, че същата сума плащахме на нашия градинар. Изглеждаше отекчена от въпросите ми. Вярвай ми, Стела. Скоро ще ти стане по-интересно. Не се ли оплакахте на Бари New Bauer? Можехме и да го направим, но в цялото това преживяване, в факта, че ни изнудват, имаше някакъв особен драматизъм и не знам. Някакво очакване. Щом намерехме снимките пред задната врата, ние ги грабвахме и се втурвахме в кабинета да ги разглеждаме, както други хора се радват на стари семейни снимки. Това беше игра. Брат ти го знаеше, Джак. За него също беше игра. Идваше ми да я цапна през устата, но се сдържах. На кого давахте парите? Попитах аз. Тя посочи свидетелската скамейка. Детектив Франк Волпи беше нашето момче за поръчки. Волпи продължаваше да седи там с много спокоен вид. После показа среден пръст на Стела. Значи вие плащахте месечната такса на детектив Волпи? Да.
Но след като беше обявено сливането на Mayflower Enterprises с производителя на играчки Bontoc, Питър внезапно разбра колко ценни могат да бъдат тези снимки. Вместо няколко хиляди, вече искаше милиони. И така, какво си помислихте, когато тялото на брат ми беше изхвърлено от вълните на брега? Че е играл опасна игра. И е загубил, отговори Стела Фицхардинг. Също както и ти накрая ще загубиш. 103. Призовавам детектив Франк Волпи. Волпи не помръдна. Не бях изненаден. Напротив, очаквах повечето от свидетелите да постъпят по този начин. Бих могъл да ви задавам въпросите и така, ако предпочитате, детективе. Няма да отговарям на въпросите ти, Джок. Е, нека да опитам да ти задам само един. Както искаш. Спомняш ли си за какво говорихме с нощи, детективе? Попитах аз. Волпи седеше с напълно безразличен вид. Нека да опресня паметта ти. Става въпрос за разговора, по време на който ти каза, че преди една година Бари Нюбауър е изпратил две от своите горили, за да убият брат ми на плажа. Възразявам. Извика Монтроуз. Отхвърля се. Извика Мак. Госпожо Стивенсън, моля, изтриете последните два въпроса от протокола. Извинявам се, ваша чест, рекох аз. Народът няма повече въпроси. Добра работа, Джок, обади се Волпи от мястото си. 104. Направихме прекъсване за обяд и се върнахме точно след 45 минути. Не можех да ям най-вече защото се страхувах, че нищо няма да се задържи в стомаха ми. Свидетелката, която се канех да призова, беше от онзи тип рискови свидетели, с които един наистина добър адвокат, макар и не от първа величина, не би трябвало да може да се справи. Беше време да разбера дали съм добър познавач на човешката душа, а също така и дали въобще ставам за адвокат. Поех си дълбоко дъх. Кемпиан Нюбауър, произнесох аз. В стаята настъпи тишина. Кемпиан бавно стана и излезе напред. Погледна назад към другите свидетели, сякаш очакваше някой да й хвърли спасителен пояс. Но Монтроуз веднага скочи от мястото си. В никакъв случай. Госпожа Нюбауър в момента се лекува от хронична депресия. От самото начало на този процес до сега тя не е вземала лекарствата си. Погледнах към Кемпиан, която вече седеше на свидетелската скамейка. Как се чувствате? Попитах аз. Ще издържите ли това? Тя кимна утвърдително. Добре съм, Джок. Всъщност аз искам да кажа нещо. Не, че има някакво значение за теб, извика от мястото си Нюбауър, но законът забранява да заставяш съпругата да свидетелства против съпруга си. Към така наречената съпружеска привилегия, откликна Маклин, може да предяви претенции всеки един от съпрузите, що се отнася до собствената му защита. Но привилегията касае само изявление от страна на единия съпруг по адрес на другия и не засяга подразбиращите се факти. Можете да свидетелствате, госпожо Нюбауър. Тънка усмивка плъзна по устните на Кемпиан. Познавах я от дълго време и наблюдавах как се превръща от красива жена с свободен дух в изключително омерзена и ожесточена жена. Това бе една от причините да рискувам с нея. Няма защо да се притесняваш, скъпи, каза тя на съпруга си. Никой не ме принуждава да свидетелствам против теб. Тук съм по собствена воля. След като се закле пред Библията на Гидли, аз я помолих да дойде с мен, за да разгледаме някои от снимките на стената. Направи каквото и казах. Показах и третата снимка в редицата, на която една жена тъкмо бе достигнала оргазъм. Коя е тя? Попитах аз. Стела Фицхардинг. Тя е чудовище. Ами тази, по-младата жена, която е коленичила? Триша Пауъл. Младата делова жена, която направи такава блестяща кариера в фирмата на съпруга ми. А между двете лежи брат ми Питър, който със сигурност не беше светец. Кемпиан поклати глава. Така е, но той никого не е наранил. И всички наистина обичаха Питър. Това е утешително, рекох аз. Разведох я по край редицата от фотографии. Показах и една. Отново Питър, каза Кемпиан. Според вас на колко години е бил Питър по времето, когато е направена снимката? Не зная. Може би на 15. Не повече. Попитах аз. Не повече. Не мисля. Джок, трябва да ми повярваш. Аз нямах представа, че това се случва в къщата ми. Във всеки случай не и в началото. Съжалявам. Извинявам се на теб и на семейството ти. И аз съжалявам, Кемпиан.
Продължихме надолу по край редицата от снимки. На всяка от тези 6 снимки, които обхващат период от 5 години, един и същ възрастен мъж е възседнал брат ми. На най-ранните снимки той не е бил на повече от 15 години. Това трябва да е моят съпруг Бари Нюбауър, отвърна тя и посочи мъжа, който в момента бе сграбчил страничните облегалки на стария плажен шезлонг така здраво, както държеше и Питър на снимките. Прескочихме няколко фотографии, а след това спряхме пред една от последните в тази серия. На нея към Питър и Бари се беше присъединил трети мъж, на средна възраст, надянал на шийник с шипове и с много здрава каишка. Този мъж, дето пълзи на 4 крака, казах аз, почти съм сигурен, че съм го виждал някъде и по-рано. Несъмнено, отвърна Кемпиън. Това е Робърт Красуелър младши, главен прокурор на Съединените щати. 105. Придружих Кемпиън обратно до свидетелската скамейка. Изведнъж ми се видя по-млада и по-успокоена. Не преставаше да поглежда към Бари, като че ли търсеше неговото одобрение или неодобрение. Или нещо друго, което очакваше от него. Добре ли сте? Попитах аз. Добре съм. Нека да продължим. Посочих стената с фотографиите. Освен лицата и телата на тези снимки, разпознаваш ли и нещо друго, Кемпиън? Стайте. Всички снимки са направени в нашата къща. Къщата, в която съм израснала. Крайбрежната къща, която моето семейство притежава от близо 100 години. Различни ли са стаите, или една и съща? Попитах аз. В повечето случаи са различни. Едно нещо все пак не мога да разбера, рекох аз, и той къде се е крил фотографът. Зависи от снимката, понеже са правени на различни места. Има много закътани местенца и ниши. Това е една огромна стара къща. Но как е разбирал фотографът къде може да се скрие и как в последствие се е промъквал до там отново и отново, без да бъде забелязан? Зад гърба ми се чу трясък и аз се обърнах да видя какво става. Нюбауър се беше проснал с цялата си тежест върху масичката за карти, беше я помел и сега напираше към жена си. Фентън и Ханг се спуснаха към него, а в това време нещо черно прелетя през стаята и остави грозна черна следа върху стената на сантиметри от главата на Кемпиън. Това беше лявата обувка на Стела Фицхардинг. Вашият съпруг, изглежда, е решил, че тъкмо вие сте помагали на изнудваните, госпожо Нюбауър, рекох аз. Незасегната от двете атаки, Кемпиън седеше на свидетелската скамейка толкова спокойна, колкото си беше. Да, каза тя. Вие сте изнудвали собствения си съпруг, госпожо Нюбауър? Попитах аз. Но като собственичка на контролния пакет от акциите на Mayflower Enterprises, вие сте щели да загубите повече от него. Според мен трябва да приемем, Джак, че има някои неща, които са по-важни от парите. Отначало аз просто исках да документирам онова, което ставаше, обясни Кемпиън. Да имам доказателства, че това наистина се върши в къщата, която от цял век принадлежи на семейството ми. Но после не можах да издържа на изкушението да видя как съпругът ми се гърчи. Питър не е знаел за изнудването, нали? Той никога не би се съгласил на такова нещо. Не мразеше достатъчно Бари. Питър не мразеше никой друг, освен себе си. Това беше най-прекрасният му недостатък. Нямаше ли да е по-лесно просто да се разведете с съпруга си? По-лесно може би, но не и по-безопасно. Както вече сте забелязали, когато Бари се разстрои за нещо, на брега започват да изплуват трупове. Закрих устата си с длани си и поех дълбоко въздух. След това зададох следващия си въпрос. Важен въпрос. Кемпиън, за това ли ти трябваха още по-компрометиращи снимки от онези на стената? Стойката й стана някак по-вдървена. Не съм сигурна, че те разбирам, каза тя, нервно опитвайки черния кристален амулет на шията си. Пристъпих по-близо до нея. Струва ми се, че ме разбираш. Едно нещо е да хванеш Бари да прави забранена любов с млади момчета и момичета. Но ако, например, имаш снимки, на които се вижда, че е убиец, за това ли му подхвърли Питър? Не знаех, че Бари ще убие Питър в онази нощ. Как бих могла? Разбира се, че си знаела. Ти току-що ни каза, когато Бари се разстрои за нещо, на брега започват да изплуват трупове. Всъщност ти си изпратила сами да заснеме убийството. Но няма такива снимки, умолително изрече тя. Аз не притежавам такива снимки. Вдигнах един плик. Но аз притежавам, Кемпиън. Снимките са тук. 106.
В този миг на нечовешко напрежение аз забравих всички съдебни техники, които така усилено се бях старал да овладея през цялата зима и пролета. Вместо да се възползвам напълно от тази ситуация, аз побързах да отворя плика. Сърцето ми щеше да се пръсне. Всичките ми сетива бяха изострени до крайност. Извадих няколко снимки от плика, който държах в ръката си. Погледнах ги, а после ги окачих на стената до останалите. Това навярно бяха последните 7 снимки, които съм и бе направил през живота си. И по някаква зла ирония на съдбата представляваха неговите шедьоври. Бяха толкова черни и неясни, колкото порнографските снимки на сами бяха ярки. Залепени на стената в една тъмна и разкривена редица, те приличаха не толкова на фотографии, колкото на експресионистични картини, пресъздаващи един трескав водовъртеж от ярост, страх и смърт. Както и в повечето от порнографските снимки, и тук участниците бяха трима на един. Но тук походта бе заменена от ярост, тазовите движения, от юмруци и ритници. Ето тук аз виждах неясния циферблат на платинения часовник марка Cartier, докато Ню Бауър се целеше с тежката палка във врата на Питър. Тук две мечешки фигури държаха отзад ръцете на Питър и се виждаше сребърната тука върху луксозната обувка на Ню Бауър, докато той риташе Питър в ребрата. А тук, полускрито в тъмните сенки, се виждаше още едно лице, но аз го разпознах, беше на Франк Волпи. Той, разбира се, беше ме излъгал, че не е присъствал, но защо не? Всички други лъжеха. Последната снимка бе най-ужасяваща. Лепнах я на стената и наблюдавах как Моли насочва камерата към нея. Знаех, че се е отпечатала върху ретината ми завинаги. В момента, когато е била правена тази снимка, плътната облачна покривка сигурно се е разкъсала. Питър лежеше смазан в краката на убийците си, а лицето му за миг бе осветено. Приличаше на осветено от свещ лице в картина на Караваджо. Това бе лицето на един младеж, който съзнаваше, че изживява последните секунди от живота си и че никой няма да го спаси. Ужасът в очите му ми дойде прекалено много и макар че вече бях виждал тази снимка по-рано, трябваше да извърна глава. Няма ли край това издевателство? Изкрещя Монтроуз. На всички тези снимки се вижда само едно лице и той на жертвата. Обвинителят да дойде при мен, рязко каза Маклин. Веднага. Приближих се и видях, че е страшно ядосен. Монтроуз е прав. Тези снимки са безполезни и ти го знаеш. Джак, какво правиш, дявол го взел? Имаш ли какво да кажеш? Проклет да е Монтроуз. И Ню Бауър. И ти да си проклет. Казах аз. След това се разплаках. Не издържах. Не ми пука дали тези снимки имат стойност като доказателствен материал. Те показват, че Питър е бил пребит до смърт на плажа от Ню Бауър от две горили, едната от които е Волпи. Тези снимки ще останат запечатани в главата ми до края на живота ми, нека и за тях да е така. Питър не се е самоубил, не се е удавил. Той е бил убит, Мак. Ето това показват снимките. Маклин протегна двете си огромни ръце и сграбчи мокрото ми лице. Стисна го така силно, сякаш това бе кървяща рана, която се опитваше да затвори. Джак, чуй ме, каза той с покъртителна усмивка. Ти свърши добра работа до тук. И нещо повече. Сега не оставяй положението да ти се изплъзне от ръцете, синко. Имаш ли нещо, с което да унищожиш тези копелета? Моля те, кажи да, Джак. 107. Не оставяй нещата да ти се изплъзнат сега. Когато двамата с Питър бяхме деца, баща ми разказваше една история за битката си с някакъв огромен плъх, който се вмъкнал в апартамента в Хеликичън, където живеели с майка ми. Била ледено студена декемврийска сутрин, завел майка ми, която била бременна с мен, в едно кафене на отсрещната страна на улицата, а после взел една лопата от близкия супермаркет и се изкачил обратно на петия етаж, за да се изправи пред плъха. Открил го във всекидневната в дъното на апартамента, тичал по край стената и търсил начин да се измъкне. Бил голям колкото котка, тежал поне 5 кг и имал гладка сиво кафява козина. Размахвайки лопатата, баща ми го заклещил в един ъгъл. Плъхът се опитвал да се измъкне ту от ляво, ту от дясно, но като видял, че няма накъде, оголил зъби и зачакал. Когато баща ми вдигнал лопатата над главата си като бейсболна бухалка, плъхът се хвърлил срещу него. С един отчаян замах баща ми го отблъснал във въздуха подобно на някаква пухкава и сиво опашата топка за софтбол. Плъхът се ударил толкова силно в стената, че съборил половината книги от полиците.
Баща ми едва успял отново да вдигне лопатата и той пак се хвърлил срещу него. Лопатата отново го уцелила във въздуха. Плъхът отново се праснал в стената. Още два пъти баща ми го улучвал във въздуха, преди да успее да го убие. Когато извиках Бари Нюбауър на свидетелската скамейка, той ме погледна така, както навярно плъхът е гледал баща ми в онази зимна сутрин. Без да откъсва мишите си очички от мен, той цял кипеше от ярост. Стискаше страничните облегалки на стола и дългите му пръсти бяха побелели. Но не се предаваше. Малко ми беше трудно да дишам. Искаш да седна на твоята сцена, изсъска той. Ще трябва да ме замъкнеш там на сила. Но това няма да изглежда добре по телевизията, нали така, златно момче? С най-голямо удоволствие ще те замъкнем до тук, каза Маклин. По дяволите, ще го направя със собствените си ръце. След като се убедихме, че ръцете и краката му са здраво завързани за стола, ние с Мак застанахме от двете му страни. Вдигнахме Нюбауър във въздуха. Щом се отдели от пода, той започна да се мята така яростно, както калтака в предсмъртните си мигове. Когато го тръснахме заедно с стола на свидетелското място, лицето и косата му бяха мокри от пот. Зад скъпите очила с метални рамки зениците му се бяха свили като точици. Какво ще ни покажеш сега, адвокат Мълън? Процеди той гневно и презрително и ме накара да стисна зъби. Със същия унизителен тон се обръщаше към прислугата в къщата си. Още мръсни снимки, които доказват какво? Че фотографските образи могат да бъдат обработени и фалшифицирани е помощта на компютър ли? Хайде сега, Джак, трябва да имаш и нещо по-добро от това. Нюбауър едва бе изрекал тези предизвикателни думи, когато на вратата в дъното на стаята се почука. Всъщност имам още нещо да ти покажа. Ето че пристигна. 108. Като гледаше смутено в краката си, както би направил всеки, който трябва да прекоси голяма стая, докато половин Америка го оглежда, Полин бавно си проправи път до средата на стаята. Не можех да не се гордея с нея. Остана на поста си до самия край. Дойде до мен и ми пъхна в ръката един лист хартия. Докато го четях, сърцето ми пулсираше в гърлото. На него пишеше «Ист Хамптън, Лос Анджелис, Манхатън, 1966 година». След това, явно защото много и се искаше, тя ме целуна леко по бузата и седна до Марси. «Има едно нещо, което бих искал да ми изясниш», казах на Нюбауър, сочейки снимките на стената. «Никой ли не е поискал от теб да използваш презерватив?» Тесните цепки на очите му се присвиха още повече. «Значи дойде моментът да превърнеш всичко това в грижа за общото благо». Казвах им, че няма за какво да се притесняват. През цялото време съм си правил тестове. «Разбирам. Значи си излъгал тези хора». Очите на Нюбауър потъмняха още повече и той вдигна глава. «За какво говориш?» «Говоря за това, че не си им казал истината. Това се нарича лъжа. Ти си излъгал всички тези хора. Съпругата си, Триша Пауъл, семейство Фицхардинг. Брат ми. Ти си смахнат. Всички го виждат. Това е абсурдно. Ти си откачен. Спомняш ли си онези кръвни проби, които взехме, когато пристигнахте? Направихме ти тест за ХИВ. За какво говориш?» Изграчи Нюбауър. «Тестът е положителен, господин Нюбауър. Три пъти го проверихме. Ваша чест, народът предлага този лабораторен протокол като веществено доказателство г. Нямате право», изкрещя той и така яростно се замята на стола, че едва не го събори от подиума. «Без значение е дали сме имали право или не, поне в този случай. Щом през цялото време си си правил тестове, значи сме ти спестили това усилие». «Не е престъпление да си болен», каза Нюбауър. «Но е престъпление съзнателно да излагаш своите партньори на опасността да се заразят с ХИВ. До този момент не знаех, че съм серопозитивен», изръмжа Нюбауър. «Би могло да е така, ако не бяхме открили аст в кръвта ти. Ето, имаме и списъка на лекарствата, които са ти били предписвани. Народът предлага тези копия от рецепти като веществено доказателство да. И това нямахме право да направим, но ти си убил брат ми, така че нямам никакви угризения. Предписвали са ти аст в Ист Хамптън, Лос Анджелис и Манхатън. От 1966 година до сега». Цялото тяло на Нюбауър се тресеше. Не искаше да слуша повече. Монтроуз скочи на крака и започна да излага някакви възражения, но Мак ги отхвърли.
Семейство Фицхардинг и Триша Пауъл крещяха срещу Нюбауър. Същото правеше и Франк Волпи, наложи се Ханки Фентън да го удържат на мястото му. Тишина. Извика Мак от подиума. Ще отстраня някой от залата. Ще се изненадаш ли, ако ти кажа, продължих аз, че през последните две седмици издирихме 12 души от снимките на стената и от този плик. Без да включваме брат ми, който вероятно също е бил заразен, за сега тестовете на 7 души са се оказали положителни. Марси премести камерата зад Нюбауър. Докато му говорех, аз гледах право в обектива. Ваша чест, народът предлага 7 писмени клетвени декларации, представени от 7 души, всеки от които смята, че е бил заразен от Бари Нюбауър въз основа на датите на изследванията. И най-важното, всички те твърдят в своите клетвени декларации, че Нюбауър ги е излъгал за своя хив статус. Всичко това е лъжа, продължаваше да ми крещи Нюбауър. Неудържимо се тресеше на стола си. Накарай го да престане да говори тези лъжи за мен, Бил. Бавно се приближих до Бари Нюбауър. Винаги беше толкова самодоволен и хладнокръвен. Вярваше, че е недосегаем. Той беше умен, беше богат, той беше фът, той притежаваше хората. Но сега в неговите тъмни очи се четеше същата обреченост, която бях видял в очите на Питър на плажа. В щата Нью-Йорк съзнателното излагане на някого на опасността да се зарази с хив представлява физическо насилие от първа степен. Присъдата е до 12 години затвор. За всеки заразен по-отделно. 12 по 12 прави общо 144 години затвор. Аз ще го преживея. Наведох се по-близо до лицето на това копеле. Брат ми е правил грешки. Кой е безгрешен? Но в основата си той беше добър човек, добър брат. Питър никога не е наранил когото и да било. Ти го уби. Не мога да го докажа, но въпреки това те пипнах, копеле. Имаш ли нещо да кажеш? Изправих се и за последен път се обърнах към камерата на Моли. Народът срещу Бари Нюбауър, казах аз. Ние представихме нашите доказателства. Напускаме тази зала. 109. Наближаваше 5 часа след обед, когато Фентън и Ханк изведоха нашите гости през входната врата и ги пуснаха на свобода. Вървете и се множете, каза им Фентън. Известно време всички ние стояхме там и примигвахме в златистата светлина на Ист Енд, като не бяхме съвсем наясно какво ще правим от тук нататък. Семейство Фицхардинг, Триша Пауъл и Кемпион се скупчиха в единия край на верандата. Седяха кротко заедно, краката им се клатеха във въздуха, празните им очи се взираха в пространството. Франк Волпи стоеше сам съвсем близо до тях. Божичко, възкликна Полин, приличат ми на черноработници, които чакат някой да ги вземе на стоп. Може би дрехите наистина правят човека. Трябва пак да си помисля по този въпрос. Бил Монтроуз се беше осамотил на стълбите, десетина стъпки далеч от другите. Все още вързан за стария плажен шезлонг, Бари Нюбауър стоеше там, където го бяха оставили Ханки Фентън. Погледът му беше станал почти стъклен. Никой не се приближи да поговори с него, дори адвокатът му. Паметна гледка, каза Полин. Бари Нюбауър сам и съсипан. Ще си я припомням, като настъпят черни дни. Снабдихме Марси, Фентън и Ханк с бански костюми, плажни хавли и всичко останало. След това ги пратихме да се разхождат из плажа в три различни посоки, подобно на трима летовници, любители на слънчевите бани. Тъй като изобщо не бяха се появили пред камерата, никой не можеше да докаже, че са замесени, освен самите заложници, разбира се. Но се надявахме, че те са прекалено заети с собствените си проблеми, за да се сетят за тях тримата. Моли замъкна триножника с камерата до паркинга и потърси най-подходящата позиция, за да снима голямата финална сцена. Полин, Мак и аз седнахме в другия край на верандата, далеч от бившите ни гости. Чувствахме се почти толкова объркани и изтощени, колкото и те. Облегнахме се по-скоро един на друг, отколкото на стената. Искахме да се погреем на слънце. Слънчевите лъчи на късния следобед винаги са най-ценни, дори в началото на лятото, а тези бяха дори още по-ценни. Чувствахме ги като... Не знам, като ласка. Обичам те, Полин, наруши тишината Мак. И аз те обичам, отвърна Полин, прекалено уморена, за да вдигне главата си от гърдите ми. Шумно се прокашлях и Мак добави. Не дай да хленчиш, Джак. Ние обичаме и теб. След малко Мак стана, пъшкайки, и се приближи до мястото, където седеше Триша Пауъл.
Бръкна в чантата и измъкна оттам лъскава Нокия. Триша бе прекалено изтощена, за да се възпротиви. Не се притеснявай, Триш, ще се свържа с местен номер, каза Мак. Някой иска ли да каже нещо велико, преди да настъпи голямата олелия? Попита той, когато се върна при нас. Благодаря, рекох аз. Нямаше да мога да се справя без вас. Нищо нямаше да направя. Обичам ви и двамата. Някой да иска да каже нещо, което не знаем? Попита Мак и седна отново при нас. Добре тогава. С големите си разкривени пръсти започна да натиска миниатюрните бутони на мобилния телефон и се усмихна с престорено задоволство, когато чу сигнала. Проклетото нещо наистина работи. Обажда се Мак Малън, каза той на човека, който бе вдигнал слушалката в полицейското управление. Аз, внукът ми и неговото красиво момиче сме седнали тук с семейство Нюбауър, семейство Фицхардинки с някои наши най-любими хора на света. Чудехме се дали няма да искате да наминете. Ние сме в къщата на Клайнерхънт. О, и нещо друго. Никой не е ранен и никой не е въоръжен. Не е необходимо да вършите глупости. Ще кротуваме. После затвори мобилния телефон с форма на мида и го запокити на пясъка. Би трябвало да ги забранят тези неща. След по-малко от 5 минути над 100 полицаи и федерални агенти, натоварени в няколко десетки полицейски и други коли, профучаха по главната улица на Монток сред вой на сирени, сякаш бе дошъл краят на света. Тъй като хеликоптерите на бреговата охрана пристигнаха малко преди тях, не разбрахме нищо от пламенната им серенада. Епилог 110. Някъде 5 месеца по-късно Полин, Маклин и аз седяхме в дъното на един бар близо до Фоули Скуер. Пиехме тъмна бира Гинис. Заведението беше почти празно, ако не броим бармена и една бяла котка. В 11 часа преди обед повечето барове са празни дори в процъфтяващия Ню Йорк. Дано да изгние в затвора. Каза Маклин, повтаряйки любимия си тост от началото на лятото. Държа да отбележа, че нещата се развиваха именно в тази посока. Току-що бе започнал първият съдебен процес срещу Бари Нюбауър. А след това го чакаха още 11, подредени в редица като автомобили марка Мерцедес и Ауди на светофарите по шосе номер 27. А сега идва най-хубавото. Тъй като имаше вероятност Нюбауър да се опита да напусне страната, той щеше да прекарва нощите и уикендите си на Райкърс Айланд, докато не бъде произнесена и последната присъда. Цената на акциите на Mayflower Enterprises бе паднала до 2 долара. Бари Нюбауър беше разорен. Що се отнася до нас тримата, поне за известен период от време това щеше да е последният ден, в който можехме да пием Гинис на свобода. Нашият адвокат Джошуа Епстайн, същият тип, който представляваше Моли и Канал 70, отказа да изпие едно питие с нас, преди да се отправим към съда. Но вече ни беше подготвил, не смятал, че шансовете ни са особено добри. Мак изглеждаше напълно невъзмутим. Все пак беше на 87. Каза, че му се ще да организира едно парти в деня на загиналите, за да запълни дупката, която крайбрежната къща бе оставила в светския календар на Хамптънс. Искам да направя едно истинско парти, каза Маклин, като избърса пяната от устните си. Нещо такова, в сравнение с което онези джамборета в стил Пъв Деди, по които всички така залитат, да заприличат на следобеден чай. Аз съм с теб, Маклин, каза Полин. Не искам да ви развалям удоволствието, рекох им аз, но е време да вървим. Имаме уговорена среща в съда. Аз предпочитам този бар, каза Маклин и се захили като смахнат, какъвто си беше. Време е да си понесем последиците, рекох аз. Когато Полин, Мак и аз се приближихме до стъпалата на окръжния съд на САЩ на Фоули Скуер, бяхме посрещнати от нашия адвокат Джош Епстайн, който имаше доста изнервен вид, и куп репортери, въоръжени с микрофони и камери, които се блъскаха в полицейските кордони в синьо и бяло. Клиентите ми не коментират, каза Джош, като отблъсна ордите на пресата и хвърли суров поглед към мен и Мак. После той бързо ни поведе нагоре по мраморните стъпала, минахме през обградения с колони вход, през металните детектори и влязохме в асансьора. Мълчаливо се изкачихме на 23-я етаж. Когато вратите на асансьора се отвориха, Мак прочисти гърлото си. Ще цитирам думите на стария ирландец Бенджамин Франклин. Ние трябва да бъдем единни и да се държим един за друг, иначе е почти сигурно, че ще ни обесят поединично.
Съдебната зала на достопочтения съдия Джеймс Блейк ни най-малко не приличаше на съдебната зала на народа, разположена на скалите на Монтак. С високите 15-метрови тавани, скъпите полилей, с ламперията си от лъскав махагон тя по-скоро приличаше на старата църква на китоловците в Сак-Харбър. Заехме местата си до масата на защитата, докато Джош бъбреше с помощник прокурора на Съединените щати, комуто бяха възложили нашия процес. Облечен в семпъл сив костюм, бяла, закопчана догоре риза и копринена вратовръзка на червени и сини раиета, помощник прокурорът Артър Маршал изглеждаше разумен и строг, решен да упражни прокурорските си пълномощия в съответствие с действащото законодателство. 3 месеца по-рано Мак, Полин и аз бяхме депозирали жалби по обвинителния акт, уличаващ ни в заговор за отвличане и реалното отвличане на Бари Нюбауър, Кемпиан Нюбауър, Уилям Монтроуз, Том Фицхардинг, Стела Фицхардинг, Триша Пауъл и Франк Волпи. Нямаше нужда от съдебен процес, ние знаехме какво сме направили и защо. Когато подадохме нашите жалби, съдия Блейк ни уведоми каква цена ще трябва да платим за справедливостта, която бяхме извоювали за Питър. От деня на произнасянето на присъдата ви очаква не по-малко от 20 години затвор. Днес бе денят. Всички да станат. Нареди съдебният пристав, когато достопочтеният Джеймс Блейк влезе в съдебната зала. Тълпата от пейките за публиката стана на крака, докато възрастният съдия пристъпваше тежко по стълбичките към мястото си, а черната му тога се влачеше по пода след него. Изглеждаше почти толкова стар, колкото и Мак, и точно толкова чепат. Зае мястото си и гневно изгледа залата. Седнете, дрезгаво каза той. Съединените щати срещу Джак Малън, Маклин Рит Малън и Полин Грабовски, извика съдебният пристав. Ще бъде произнесена присъдата. 111. Правителството готово ли е да продължи? Попита съдията. Правителството е готово, ваша чест, отговори маршал, като се изправи на крака. Защитата. Ние също сме готови да продължим, каза Джош, който изглеждаше малко посърнал. Е, тогава седнете, господа, рече съдията. Както се вижда, ще прекараме известно време тук. При тези думи Джош и Артър Маршал размениха по един бърз поглед и седнаха. Аз съм дълбоко загрижен за действията на подсъдимите в този процес, започна съдия Блейк. Не просто поради естеството на престъплението и грозното лишаване от свобода на няколко души, но и поради биографиите на подсъдимите. По-младият господин Малън скоро е завършил един от най-прочутите юридически факултети в страната, където е имал привилегията да се представи пред мележити юристи. Госпожица Грабовски е работила през последните 10 години като частен детектив в една от най-авторитетните юридически фирми в града. Тя безброй пъти е давала свидетелски показания в същия този съд и е работила с някои от най-добрите юристи. А що се отнася до вас, господин Малън старши, вие сте дошли в тази страна, за да търсите икономически възможности за вас и вашето семейство. По-голямата част от зрелите си години сте работили тежък труд във вашата общност. Вярно е, че сте преживели огромна загуба с трагичната смърт на вашия внук, но това не може да ви извини за поведението ви. Съдията спря за миг да си поеме дъх, а Мак се възползва от тази възможност, за да прошепне една стара ирландска молитва. За първи път Полин изглеждаше изплашена. Взех ръката и я стиснах. Обичах тази жена. Дори не можех да си представя, че ще бъдем разделени. Колкото до представителя на правителството, младия господин Маршал, продължи съдията, като кимна по посока на обвинителя и неговия шеф, прокурора на САЩ Лили Грейс Дракър, то те в своето безкрайно милосърдие ми препоръчаха да наложа минимума на законната присъда от 20 години, като се има предвид, че подсъдимите до сега не са осъждани. Опасявам се, че ще трябва да отхвърля щедрата препоръка на правителството. Но преди да продължа с обявяването на присъдата на този съд, бих искал да коментирам косвените последици от действията на подсъдимите. Както е известно на всички страни по делото, като пряк резултат от разследването и съдебния процес, проведени на практика от обвиняемите, към господин Бари Нюбауър, главната жертва тук, са предявени 12 отделни обвинения в непредумишлено убийство и дори докато говоря тук, в наказателния съд на щата Нью-Йорк по тях се води съдебен процес.
Както съобщи прокурорът на САЩ Дракър, ФБР в момента разследва господин Уилям Монтроуз във връзка с обвиненията в подстрекателство към лъжесвидетелстване и изплашване на свидетел, доктор Джейн Дейвис, по време на съдебното разследване на смъртта на Питър Малън. Това отново е пряк резултат от действията на подсъдимите. Господин и госпожа Фицхардинг напуснаха юрисдикцията на този съд и отказаха да му помогнат в настоящото разследване. Детектив Франк Волпи наскоро бе арестуван във връзка с убийството на Сами Джиамал Ватук в Манхатън. Той също така е заподозрян в убийството на Питър Малън. А Кемпиън Нюбауър е подведена под отговорност като съучастница в убийството на Питър Малън. Съдията вдигна поглед и бавно огледа съдебната зала. Това са мрачни времена за нашата система на наказателното правосъдие. Издадените напоследък присъди на така наречените сензационни процеси ни доведоха до всеобщото заключение, че в тази страна има справедливост само за онези, които са достатъчно богати или знаменити, за да си я купят. 45 години седя на това място, откакто президентът Айзенхауер счете за подходящо да ме назначи. Никога до сега не съм бил толкова отчаян от така нареченото правораздаване в тази страна, както днес. Свърших. Ето и присъдата. Настъпи пълна тишина. Ноктите на Полин се впиха в дланта ми. Маклин стискаше другата ми ръка. Съдът, каза съдия Блейк, по своя собствена воля се позовава на Федералната директива за прилагане на присъди 5.1.1. За дамите и господата от пресата ще кажа, че този раздел позволява на съда да намали присъдата на подсъдими, които са съдействали на правителството и това е довело до разследване или съдебно преследване на друг човек или други хора. Като се има предвид ценното съдействие на подсъдимите, сигурен съм, че правителството няма да има възражения срещу това решение, нали така? Попита съдията. Погледна към масата на обвинението. Никакви възражения, изрече маршал, който изглеждаше невинен и чистичък като дете, на което добрите възрастни току-що са спестили извършването на някаква черна работа. Добър отговор. Маклин Рийт Малън, Полин Грабовски, Джак Малън, съдът осъжда всеки от вас на 600 часа обществено полезен труд, който да бъде положен в Дружеството за правна помощ, сектор Главна защита. От днес нататък ще участвате само в съдебни процеси в защита на социално слаби подсъдими, очакващи смъртна присъда. Съдът се разпуска. Съдията удари с чукчето си, стана и тръгна надолу по стълбичките, а секторът на зрителите избухна в аплодисменти, викове браво и взаимни поздравления. Репортерите се скупчиха около нас, когато Мак, Полин и аз се заключихме в мечешка прегръдка. Никой от нас не каза и една дума пред пресата. Брат ти се гордее с теб, прошепна ми Мак в ухото. Докато ние тримата напускахме съдебната зала ръка за ръка, аз се сетих за нещо, за един стар, свещен спомен. Когато Питър беше все още малко момченце, скоро след като майка ни почина, той обичаше да се пъха в леглото ми почти всяка нощ. Харесва ми да слушам как бие сърцето ти, Джак, казваше ми той. И аз обичах да слушам как бие сърцето на Питър. Така ми липсваше,